Рая. 227,6205.3 Представителят на една от категориите райски синове трябва да бъде посветен на всеки населен със смъртни свят, за да могат настройчиците на съзнанието да се заселят в разума на всички нормални човешки същества от съответната сфера, тъй като настройчиците не идват при всички добронамерени хора. Докато духът на истината не се излее над цялата плът, а спускането на духа на истината зависи от завръщането в столицата на вселената на райския син, успешно приключил своето посвещение в плът в еволюиращия свят. 228,1205.4 През своята дълга история обитаемата планета става свидетел на много периодически раздавания на правосъдие и евентуално на повече от една арбитражна мисия, но обикновено само един път тук служи посвещенчески син. За всеки обитаем свят е достатъчен един син, пристигащ с мисия за посвещение и преживяващ целия живот на смъртен човек от раждането до смъртта му. Рано или късно, независимо от своя духовен статут, на всеки населен със смъртни свят е съдено да приеме син арбитър с мисия за посвещение, с изключение на тази една планета във всяка локална вселена, която е била избрана от сина създател като свят, в който да осъществи своето смъртно посвещение. 228,2205.5 Узнавайки повече за посвещенческите синове, вие ще разберете защо в историята на небето на Урантия се отделя такова голямо внимание. Вашата малка и незначителна планета интересува локалната вселена само за това, защото е смъртният дом на Исус Назарянин. Тя е била място на заключителното и триумфално посвещение на вашия син създател арената, на която Михаил спечели статута на върховен владетел във вселената Небадон. 228,3205.6 В столицата на своята локална вселена синът създател, особено след завършването на своето лично посвещение в образа на смъртен, прекарва много време, обучавайки и консултирайки колегията на обединените синове, синовете арбитри и други. С любов и самоотдаденост, с милосърдие и нежно участие тези синове арбитри посвещават себе си на световете на пространството. И такива планетарни посвещения по нищо не отстъпват на смъртното посвещение на емихайловците. Вярно е, че като място на своето последно приключение в процеса на придобиването на опит на създание, вашият син създател е избрал свят, на който възникнали необичайни нещастия. Но нито една планета не е способна да се окаже в такова състояние, че за нейното духовно спасение непременно да се изисква посвещаването именно на син създател. Всеки от останалите синове от посвещенческата група може да изпълни такава мисия със същия успех, тъй като целият продължителен опит на синовете арбитри в световете на локалните вселени свидетелства за това, че те са толкова божествено действени и мъдри, както и техният райски брат, синът създател. 228,4205.7 Макар посвещенческите инкарнации на райските синове да са винаги съпроводени с възможността за нещастие, аз не знае нито едно съобщение за неуспех или простъпка на син арбитър или син създател при изпълнението на посвещенческата си мисия. По своя происход както единият, така и другият са твърде близки до абсолютното съвършенство, за да претърпят неуспех. Те наистина рискуват, те действително стават подобни на смъртните създания в плът и кръв и така придобиват уникалния опит на създание, но доколкото ми е известно, винаги постигат успех. Те неизменно постигат целта, поставена пред мисията на посвещението. Разказът за техните посвещения и планетарно служене по цялата Небадон са най-благородната и завладяваща страница от историята на вашата локална вселена. 6. Посвещенията в образа на смъртни. 228,5206.1 Методът, с помощта на който един райски син става готов за инкарнация като посвещенчески син и се ражда на планетата на своето посвещение, е вселенска тайна. Всеки опит да се разкрие действието на този метод от сферата на сина е обречен на пълен провал. Нека възвишеното знание за земния живот на Исус Назарянина проникне във вашите души, но оставете на празните разсъждения за механизма, по който е осъществена таинствената инкарнация на Михаил Небадонски. Нека се радваме на познанието и увереността в това, че подобни постижения са във властта на божествената природа, и да не си губим на празно времето за излишни догадки относно метода, с помощта на който божествената мъдрост извършва това. 229,1206.2 Изпълнявайки мисия на посвещение в образа на смъртен, съответният райски син винаги се ражда от жена и расте като дете от мъжки пол, както е било при появяването на Исус на Урантия. Всеки син при върховното си служене преминава такова развитие, както и всеки човек от младенчество през юношество до зряла възраст. Във всяко отношение синът се уподобява на смъртен от този народ, като представител на който се появява на света. Той се обръща с молби към отеца, както правят това и децата на световете, където преминава неговото служене. От материална гледна точка такъв божествено-човешки син живее обикновен живот, с едно изключение, не оставя потомство в света на своето пребиваване. Това е всеобщо ограничение, налагано на всички категории посвещенчески райски синове.
229,2206-3 Както Исус се е трудил във вашия свят като син на дърводелец, така и другите райски синове водят трудов живот на планетите на своите посвещения. Едва ли ще се намери род дейност, с която да не се е занимавал някой от райските синове при своето посвещение на една от еволюционните планети на времето. 229,3206-4 Когато посвещаващият себе си син придобива опит от живота в плът, когато постигне съвършена хармония с вътрешния си настройчик, той започва изпълнението на тази част от своята планетарна мисия, която е призвана да просвети и да въодушеви неговите събратя в плът. Като учители тези синове посвещават себе си изключително на духовното просвещение на смъртните в световете на своето пребиваване. 229,4206-5 Макар че в много отношения са сравними, посвещенията в плът на емихайловците и авоналовците не във всичко са идентични. Син арбитър никога не провъзгласява, който е видял сина, е видял бащата, както е направил това вашият син създател, намирайки се на Урантия в плът. Но посвещавайки себе си, Авонал възвестява, който е видял мен, е видял вечния Божий син. Синовете арбитри не са преки потомци на всеобщия баща и не преминават през инкарнации по волята на Отеца. Те винаги посвещават себе си като райски синове, изпълнявайки волята на вечния син на рая. 229,5206-6 Когато посвещенческите синове, създатели или арбитри, преминат през порталите на смъртта, те се появяват отново на третия ден. Но вие не трябва да смятате, че на тях винаги им е подготвен толкова трагичен край като този, който преди 19 столетия очаквал си на създател на вашата планета. Изключителното и крайно жестоко изпитание, през което е преминал Исус Назарянин, е станало причината, поради която в локалната вселена Урантия придобила известност като светът на кръста. Няма необходимост от подлагането на Божии синове на толкова нечовешко отношение и на огромното мнозинство планети им е било отделено повече внимание, така че синът е успявал да завърши своя смъртен път, да сложи край на епохата, да извърши съдебната процедура над съхранилите живота си спящи създания и да открие новия съдебен период, без да бъде предаван на насилствена смърт. Посвещенческият син е длъжен да се срещне с смъртта, трябва да премине през целия действителен опит на смъртните от дадения свят, но Божественият план не изисква тази смърт да бъде насилствена или необичайна. 229,6206-7 Ако такива синове не бъдат умъртвени насилствено, те напускат живота доброволно и преминават през порталите на смъртта, не за да се подчинят на суровото правосъдие или за да бъде умиротворен Божият гняв, а за да приключат посвещението, за да изпият чашата на инкарнацията и да придобият личен опит във всичко, което представлява животът на създанията в този му вид, в който те го преживяват на планетата на съществуването си като смъртни. Посвещаването е планетарна и вселенска неизбежност и физическата смърт е само необходима част от посвещенческата мисия. 230,1206-8 Завършвайки инкарнацията като смъртен, Авонал отива в рая, бива прият от всеобщия баща, завръща се в своята локална вселена и получава признание от сина създател. След такава посвещенческа мисия съответният Авонал и синът създател изпращат общия дух на истината, за да действа в сърцата на смъртните народи в света на посвещението. Ако един си създател все още не е станал пълновластен управител на своята локална вселена, то такъв дух се явява обединеният дух на двамата синове, осъществен от Съзидателния дух. Той до някъде се отличава от духа на истината, който е характерен за епохите на локалната вселена след седмото посвещаване на Михаил. 230,2206-9 След завършването на последното посвещаване на сина създател природата на духа на истината, изпращан във всички светове на посвещение на авоналовци в локалната вселена, се изменя, той в по-буквален смисъл става духът на пълновластния Михаил. Този феномен става едновременно с освобождаването на духа на истината за служене на планетата на смъртното посвещение на Михаил. След това във всеки свят, удостоен с посвещение на син арбитър, се изпраща такъв духовен утешител, изпраща го преминалият през 7 посвещения син създател съвместно с син арбитър и той е такъв дух, какъвто би се появил в световете на Вселената, ако пълновластният син на локалната Вселена лично би се посветил на всеки от тях. 7. Троичните синове учители 230,3207-1 Тези високоличностни и високодуховни райски синове се пораждат от райската троица. В Хавона тази категория е известна като дейна ловци. Форвунтун ги знаят като троичните синове учители, наречени така поради техния происход. В Селвингтон понякога ги наричат духовните синове на рая. 230,4207-2 Броят на синовете учители постоянно расте.
Според транслацията на данни от последната вселенска преписка, броят на тези троични синове, действащи в централната и свръхвселените, съставлява малко повече от 21 милиарда, при което тук не влиза резервът на рая, включващ над една трета от всички съществуващи троични синове учители. 230,5207-3 синовната категория на дейналовците не е органична част от администрацията на локалните или свръхвселените. Нейните членове не са създатели или спасители, съдии или управители. Те са свързани не толкова с управлението на Вселената, колкото с нравственото просвещение и духовно развитие. Те са просветителите на Вселената, посветени на духовното пробуждане и нравствено водителство на всички светове. Тяхното служене е неразривно свързано с служенето на личностите на безкрайния дух и има пряко отношение към възхода на създанията към рая. 230,6207-4 тези синове на троицата съдържат в себе си обединената същност на трите райски божества, но се създава впечатление, че в хавунът на първо място изразяват характера на всеобщия баща. В свръхвселените те очевидно отразяват повече природата на вечния син, докато в локалните вселени очевидно изразяват характера на безкрайния дух. Във всички вселените са въплъщение на служенето и благоразумието на мъдростта. 230,7207-5 за разлика от своите райски братя е Михайловците и Авоналовците троичните синове. Учители не получават предварителна подготовка в централната вселена. Те се насочват непосредствено към столичните светове на свръхвселените, откъдето се изпращат за служене в една от локалните вселени. Опекунствайки тези еволюционни светове, те използват обединеното духовно влияние на сина Създател и свързаните с него синове арбитри, тъй като сами по себе си дейналовците не притежават духовно привличаща сила. 8. Служенето на дейналовците в локалните вселени. 231,1208-1 духовните синове на рая са уникални същества с троичен происход, единствените троични създания, така тясно свързани с ръководството на вселените с двойствен происход. Дейналовците предано служат като учители на смъртните създания и низшите категории духовни същества. Започвайки своя труд в локалните системи, те в зависимост от опита и успехите се придвижват към центъра и чрез служене в съзвездията се възвисяват към висшия труд в локалното творение. След атестацията си даден Дейнал може да стане духовен посланик, представител на тази локална вселена, където е преминала неговата служба. 231,2208-2 аз не зная точния брой на синовете учители в Небадон, той възлиза на много хиляди. Към тази категория се отнасят много декани в школите на Мелхиседек, тези синове влизат и в над 100-хилядния щат на постоянния Селвингтонски университет. Голямо количество дейналовци са настанени в различните подготовителни амурунтийни светове, където наред с духовното и интелектуално развитие на смъртните създания те се занимават с обучение на серафически и други същества и на местни обитатели на локалните творения. Много от техните помощници излизат от редовете на тринитизираните от създания същества. 231,3208-3 синовете учители са тази инстанция, през която преминават всички изпити и тестове по квалификация и атестация на всички нишестоящи степени на Вселенска служба от стражите на предни постове до астрономите. Те осъществяват широка и многовековна програма за обучение, която започва с планетарни курсове и завършва с Висшия институт на мъдростта, разположен в Селвингтон. Признание, съответстващо на усилията и постиженията, е осигурено за всички, които завършват тези пътешествия в мъдростта и истината, независимо дали това е извисяващ се смъртен или амбициозен херувин. 231,4208-4 във всички вселени всички Божии синове са признателни на тези неизменно предани идейни троични синове учители. Те са възвишените учители на всички духовни личности, изпитани и истински наставници даже на самите Божии синове. Но аз едва ли мога да ви разкажа за безбройните детайли, свързани с задълженията и функциите на синовете учители. Обширното поле на дейност на синовството на дейналовците ще бъде по-добре разбрано на Урантия тогава, когато достигнете по високо интелектуално развитие, а също така и след като приключи духовната изолация на вашата планета. 9. Планетарното служене на дейналовците. 231,5209-1 когато развитието на събитията в еволюционния свят покаже, че той е готов за встъпване в духовната ера, троичните синове учители неизменно предлагат своите услуги. Вие не сте запознати с тази категория синовство, защото Урантия никога не е преживявала духовна ера хилядолетия космическо просвещение. Но и сега синове учители посещават вашия свят, за да съставят планове за своето предполагаемо пребиваване на вашата сфера. Те се появяват на Урантия, след като нейните обитатели придобият сравнителна свобода от веригите на животинското наследство и от оковите на материализма. 231,6209-2 троичните синове учители нямат никакво отношение към приключването на
Планетарните съдебни периоди. Те не съдят мъртвите и не преобразуват живите, но при всяка планетарна мисия биват съпровождани от син-арбитър, изпълняващ тези функции. Синовете учители са изцяло посветени на инициирането на духовната епоха, зората на епохата на духовните реалности на дадена еволюционната планета. Те превръщат духовните аналози на материалното знание и временната мъдрост в реалност. 232,1-2093 обикновено синовете учители остават на планетата в течение на 1000 години от планетарното време. Един от тях възглавява 1000-летно планетарно управление, а неговите помощници са 70 на брой и са от същата категория. Дейналовците не се възползват от инкарнация или други методи, които биха ги направили видими за смъртните същества, затова контактът с света на посещение се установява чрез ярките вечерни звезди, личностите в локалната вселена, свързани с троичните синове учители. 232,2-2094 дейналовците могат нееднократно да се връщат в обитаемия свят и след тяхното завършващо посещение планетата придобива постоянен статут в сферата на светлината и живота, което в настоящата вселенска епоха е еволюционната цел на всички светове, населени със смъртни. Смъртните корпуси на завършилите имат пряко отношение към сферите, встъпили в епохата на светлината и живота, и тяхната планетарна дейност е свързана с служенето на синовете учители. Фактически цялата категория дейналовци е тясно свързана с всички стадии от дейността на завършилите в еволюционните творения на времето и пространството. 232,3-2095 очевидната връзка на троичните синове учители с режима на еволюцията на смъртните. От ранните стадии на еволюционния възход е толкова крехка, че често пъти ние неволно се замисляме за перспективите на тяхното сътрудничество с завършилите в неразкритите вселени на бъдещето. Ние забелязваме, че управляващите на свръхвселените са отчасти същества с троичен происход и отчасти извисяващи се еволюционни създания, обгърнати от троицата. Ние сме дълбоко убедени в това, че по-настоящем синовете учители и завършилите натрупват опит, свързан с времето, което може да послужи като предварителна подготовка за тясно взаимодействие в неразкрит бъдещ път. Но уверса ние вярваме, че след влизането на свръхвселените в епохата на светлината и живота тези райски синовете учители, така дълбоко познаващи проблемите на еволюционните светове и в течение на толкова дълго време свързани с извисяването на еволюционните смъртни, вероятно ще преминат във вечно взаимодействие с райските корпуси за завършили. 10. Обединеното служене на райските синове. 232,4-2010 всички райски божии синове са божествени по своя происход и природа. Деянията на всеки райски син за благото на всеки свят се извършват така, както ако всеки от тях беше първият и единствен божий син. 232,5-2010 райските синове представляват божествената демонстрация на действащата природа на трите лица на божеството в сферите на времето и пространството. Категорията на синовете създатели, арбитри и учители е дар от вечните божества на хората и всички други вселенски създания, притежаващи потенциална способност за извисяване. Тези божии синове са божествени попечители, неуморно помагащи на създанията на времето в постигането на висшата духовна цел на вечността. 232,6-2010-3 в синовете създатели любовта на всеобщия баща се слива с милосърдието на вечния син и се разкрива на локалните вселени в съзидателното могъщество, преданото служене и мъдрото пълновластие на Михайловците. В синовете арбитри милосърдието на вечния син, обединено със служенето на безкрайния дух, се разкрива на еволюционните сфери в деянията на авоналовците в тяхното съдене, служене и посвещения. В троичните синове учители любовта, милосърдието и служенето на трите райски божества са съгласувани на върховно пространствено времево ниво на ценности и се проявяват във вселените като жива истина, божествена добродетел и истинска духовна красота. 233,1-2010-4 в локалните вселени синовете от тези категории си сътрудничат един с друг, помагайки за разкриването на божествата от рая пред създанията на пространството, като бащата на локалната вселена, синът създател демонстрира безкрайния характер на всеобщия баща, както посвещенческите синове на милосърдието, авоналовците разкриват несравнената природа на вечния син и неговото безкрайно състрадание. Като истински учители на възходящите личности троичните синове дейналовци разкриват просветителската личност на безкрайния дух. В своето божествено съвършено сътрудничество е Михайловците, авоналовците и дейналовците внасят своята лепта в реализацията и разкриването на личността и пълновластието на Бог Върховния в пространствено-времевите вселени. В хармоничността на своята триединна дейност тези райски божии синове винаги се намират в авангарда на личностите на божеството, участващи в нескончаемите разширения на божествеността на първия велик източник и център от вечния остров на рая в неизвестните дълбини на пространството.
233,22105 е представено от възпитател по мъдрост от Увърса. Книгата Орантия. Документ 21. Райските синове създатели. 234,12101 синовете създатели са създателите и управителите на локалните вселени на времето и пространството. Тези създатели и властващи имат двойствен происход, олицетворявайки качествата на Бог бащата и Бог сина. Но всеки син създател се отличава от всеки друг, всеки е уникален в своята същност и личност, всеки единороден син е въплъщение на съвършения божествен идеал. 234,22102 огромните усилия на върховните синове по създаването, развитието и усъвършенстването на една локална вселена се ползват от неизменната благотворна поддръжка и одобрение на всеобщия баща. Трогателни и ненадминати са взаимоотношенията на синовете създатели с техния райски баща. Несъмнено е, че дълбокото чувство на божеството към своето потомство е източник на същата тази прекрасна и почти божествена любов, която изпитват към своите деца даже смъртните родители. 234,32103 тези първични райски синове се въплъщават като емихайловци. Когато напускат рая, за да основат свои вселени, те се наричат емихайловци създатели. Когато се утвърдят в своята висша власт, се наричат емихайловци владетели. Понякога ние говорим за владетеля на вашата вселена Небадон като за Христос Михаил. Винаги и вечно управляват те, както подобава на реда Михаил, тъй като такова е името на първия син от тяхната категория и същност. 234,42104 изначалният или първороден, Михаил никога не се е инкарнирал в образа на материално същество, но е придобил седмократен опит на духовно извисяващи се създания в седем кръга на Хавуна, придвижвайки се от външните сфери към вътрешния кръг на централното творение. Синовете и Михайловци са опознали голямата вселена от край до край, няма такъв опит, който да има принципно значение за децата на времето и пространството, който да е непознат на Михайловците. Те действително съдържат в себе си не само божествената, но и вашата природа, с други думи, всяка същност, от най-висшата до най-низшата. 234,5 когато във всеобщия център се събират съветите на първичните райски синове. Възглавява ги изначалният Михаил. Неотдавна ние записахме на Увърса вселенската транслация на един извънреден конклав, който се състоя на Вечния остров. В него взеха участие 150 000 синове създатели, събрали се в присъствието на Отеца, за да обсъдят процеса на единение и стабилизация на Вселената на Вселените. Това беше избрана група от пълновластни синове емихайловци, преминали пътя на седмократните посвещения. Едно, происходът и природата на синовете създатели. 234,6211 когато пълнотата в абсолютната духовна представа на вечния син среща във всеобщия баща пълнотата на абсолютната концепция на личността, когато подобен съзидателен съюз става окончателен и изчерпващ, когато се достига толкова абсолютна индивидуалност на духа и толкова безкрайна цялост на концепцията за личността, тогава в този момент, без каквито и да било загуби на личността или прерогативите на всяко от безкрайните божества, възниква пълноценен, нов и оригинален син. Създател, този единороден син въплъщава в себе си съвършения идеал и могъщата идея, чийто съюз е породил тази нова личност на Създател, снабден с могъщество и съвършенство. 235,12112 всеки син Създател е единородно и единствено възможно дете на съвършения съюз на оригинални концепции на двата безкрайни, вечни и съвършени разума на непреходните създатели. На Вселената на Вселените. Поява на втори такъв син е невъзможна, тъй като всеки син създател е безусловен, завършен и окончателен израз и въплъщение на всички и всяка страна, на всяко качество, присъстващо във всяко възможно съществуване на всяка божествена реалност, която в продължение на цяла вечност би могла някога да бъде открита, изразена или формирана от божествените съзидателни потенциали, обединили се за пораждане на син Михаил. Всеки син създател е абсолютът на обединените концепции на божеството, съставляващи неговия божествен происход. 235,22113 по принцип божествените същности на тези синове създатели се образуват в равна степен от атрибутите на двамата райски родители. Всички синове носят в себе си пълнотата на божествената същност на всеобщия баща и съзидателните прерогативи на вечния син, но наблюдавайки практическите проявления на функциите на емихайловците във вселените, ние забелязваме очевидни различия. Създава се впечатлението, че някои синове създатели напомнят повече Бога баща, други Бога син. Например, тенденцията, съществуваща в управлението на Вселената Небадон, дава основание да се предполага, че по своята природа и характер синът, който е неин създател и управител, повече напомня вечния майчински син. Трябва също така да отбележим, че някои вселени се възглавяват от райските емихайловци, които в равна степен напомнят Бог бащата и Бог сина. Всички тези наблюдения в никаква степен не са критични забележки,
Това е само констатация на факт. 235,3211,4. Аз не зная точния брой на синовете създатели, но имам всички основания да. Предполагам, че са над 700 000. От друга страна, ние знаем, че съществуват точно 700 000 извечно единни и че нови не се създават. По наше мнение, предопределените планове на днешната вселенска епоха показват, че във всяка локална вселена трябва да има по един извечно единен като съветник и посланик на троицата. Освен това, ние забелязваме, че постоянно нарастващият брой на синовете създатели вече превишава неизменния брой на извечно едините. Но на нас не ни е известно нищо за съдбата на емихайловците, не влизащи в 700 000. Две създателите на локалните вселени. 235,4211 райските синове от първичната категория са проектанти, създатели, строители. Управляващи своите владения локалните вселени на времето и пространството, основните създателни единици в седемте еволюционни свръхселени. Синът създател получава правото да избира мястото на своята бъдеща дейност в пространството, но още преди да може да пристъпи към физическата организация на своята вселена. Той трябва да отделя много време за наблюдаване и изучаване усилията на своите старши братя в различните творения, разположени в свръхселената на неговата планирана дейност. Но първото, през което трябва да премине един син Михаил, е допълнителният и уникален опит по наблюдаване на рая и подготовка в хавана. 235,5212, когато син създател напуска рая и се отправя на неизвестно пътешествие да създаде вселена, за да стане нейн върховен ръководител, фактически богът на организираното от него самия локално творение, тогава той за пръв път установява тясна връзка с третия източник и център и в много отношения. Своята зависимост от него, макар безкрайният дух да пребивава заедно с отеца и сина във всеобщия център, неговото призвание се състои в това да стане действителен и ефективен помощник. На всеки син създател. Затова всеки син създател се съпровожда от съзидателна дъщеря на безкрайния дух, същество, на което е съдено да стане божествената попечителка, духовната майка на новата локална вселена. 236,1212 заминаването на сина Михаил го освобождава завинаги от присъщите на създателя прерогативи от райските източници и центрове, в сила остават само такива ограничения, които са свързани с предсъществуването на тези източници и центрове, а също тези, които се определят от някои предшестващи сили и присъствия. Над прерогативите на Създател, който във всички останали аспекти е всемогъщ баща на локалната вселена, се налагат следните ограничения. 236,221241. Енергия материята се контролира от безкрайния дух. Преди синът. Създател да може да пристъпи към създаване на неща с някаква форма, големи или малки, докато получи възможността да се заеме с трансформация на енергия материята, той трябва да си осигури съгласието и поддръжката на безкрайния дух. 236,3211252. Типовете и видовете създания се контролират от вечния син. Преди синът създател да може да пристъпи към създаването на нов тип същества, на какъвто и да е нов тип създания, той трябва да получи съгласието на вечния и изначален майчински син. 236,4211263. Личността бива замисляна и посвещавана от всеобщия баща. 236,5212 типовете и моделите разум се определят от факторите на битието, съществуващи до появата на създания. След като от тяхната взаимна връзка възниква създание, личностно или друго, разумът е дар от третия източник и център, който представлява всеобщия източник на служене на разума на всички същества под нивото на райските създатели. 236,6218 контролът над типовете и видовете дух зависи от нивото на тяхното проявление. В крайна сметка духовният тип се контролира от троицата или предтроичното духовно съдържание на троичните личности Отеца, Сина и Духа. 236,7212 когато подобен съвършен и божествен син получи на свое разположение избраната за своята вселена област от пространството, когато са решени началните проблеми, свързани с материализацията на вселената и поддържането на общото равновесие. Когато е сключен действен и плодотворен съюз с допълващата го дъщеря на безкрайния дух, тогава този вселенски син и този вселенски дух поставят основата на връзката, на която е съдено да доведе до появата на великото множество деца на локалната вселена. Във връзка с това събитие Съзидателният дух, средоточие на райския безкраен дух, изменя своята природа, придобивайки личните качества на духовна майка на локалната вселена. 236,8212100 независимо от това, че всички синове създатели притежават божествено сходство със своите райски родители, нито един от тях не е точно копия на другия, всеки е изключителен, различен, неповторим и самобитен както по своята природа,
така и като личност. А доколкото те са творци в своите владения и разработват планове за създаване в тях на живот, то самото това разнообразие става гаранция за това, че за всеки стадий на съществуване на живота в локалната вселена ще бъде характерно това разнообразие на породените от Михаил форми, създавани или възникващи в неговите владения в последствие. С това се обяснява разнообразието на категорията местни обитатели на локалните вселени. Няма две такива вселени, които да се управляват или да са населени с изцяло идентични изконни същества с двойствен происход. Във всяка свръхселена половината от присъщите на съществата атрибути е напълно еднаква, тъй като те се наследяват от еднородни съзидателни духове, другата половина се различава, тъй като се наследява от разнообразни синове-създатели. Но такова многообразие не е характерно нито за създанията, произходащи само от съзидателния дух, нито за привнесените същества, местни обитатели на централната вселена или свръхселена. 237,1-2-1-2-1-1 Когато син Михаил напуска своята вселена, начело на нейното правителство остава първородното изконно същество, ясната утринна звезда, главата на изпълнителната власт на локалната вселена. В такива периоди е неоценимо значението на съвета и помощта на извечно единия. За времето на своето отсъствие синът създател е способен да прехвърли на свързания с него майчински дух функциите на върховно управление със своето духовно присъствие в обитаемите светове и в сърцата на смъртните деца. И майчинският дух на локалната вселена неизменно остава в столичния свят, като обхваща със своите благотворни грижи и духовна опека и най-отдалечените ъгълчета на еволюционната сфера. 237,2-2-1-2-1-2 Личното присъствие на сина създател в неговата локална вселена не е задължително за устойчивото съществуване на организираното материално творение. Такива синове могат да извършват пътешествия до рая и техните вселени ще продължават своето движение в пространството. Те могат да снемат от себе си пълномощия, дори да се превръщат в деца на времето и техните светове ще продължават да кръжат около съответните центрове. Никоя материална система не е свободна от обхвата на абсолютната гравитация на рая или космическото върховно управление на заключения в пространственото присъствие безусловен абсолют. 3. Пълновластието в локалната вселена. 237,3-2-1-3-1 Синът създател получава на свое разположение участъка от пространството със съгласието на Райската троица и след одобрение от главния дух, контролиращ съответната свръхвселена. Това му дава правото на физическо владение, космическа аренда. Но възвисяването на един син Михаил от този начален и самоограничен стадий на владеене до емпиричната върховност на пълновластието, придобито със собствен труд, се постига благодарение на личния опит, натрупан при създанията във вселената и вследствие инкарнационното посвещаване. До придобиването на заслуженото в посвещенията пълновластие той управлява като наместник на всеобщия баща. 237,4-2-1-3-2 Във всеки момент син създател може да обяви пълновластие в своето лично творение, но той мъдро предпочита да не прави това. Ако той още преди приключването на своите посвещения в облика на създание обяви такова незаслужено все още върховно пълновластие, намиращите се в неговата локална вселена личности на рая биха го напуснали. Но такова нещо не се е случвало никъде и никога в творенията на времето и пространството. 237,5-2-1-3-3 Самият статут на създател предполага напълно суверенна власт, но и михайловците предпочитат да я придобиват емпирично, запазвайки целостта на сътрудничеството с всички райски личности, които вземат участие в управлението на локалната вселена. Ние не сме чували за нито един Михаил, който някога да е постъпил иначе, при все това всичките са могли да постъпят така, та нали те са синове, притежаващи истинска свобода на волята. 237,6-2-1-3-4 Съществуват 6, може би 7 стадия на емпирично проявление на пълновластието на сина създател в локалната вселена. Те се проявяват в следния ред. 237,7-2-1-3-5-1 Първоначални наместнически пълномощия временната еднолична власт на сина създател, съхранявана от Михаил до тогава, докато свързаният с него съзидателен дух не придобие атрибутите на личността. 237,8-2-1-3-6-2 Съвместни наместнически пълномощия обединено управление на райската двойка след придобиването на статут на личност от майчинския дух на Вселената. 238,1-2-1-3-7-3 Разширяване на наместническите пълномощия, повишаване властта на сина създател по време на неговите 7 посвещавания като създания. 238,2-2-1-3-8-4 Висши пълномощия, постоянните пълномощия, придобивани след извършването на 7-то посвещение. В Небадон даването на висшите пълномощия се извърши при приключването на посвещението на Михаил на Урантия. Тази фаза продължи малко над 19 столетия от вашето планетарно време.
238,3213,95. Разширяване на върховните пълномощия за дълбочено взаимоотношение, израстващо от встъпването на повечето обитаеми сфери в ерата на светлината и живота. Този стадий се отнася към бъдещето на вашата локална вселена. 238,4213106. Тринитарните пълномощия се придобиват след прехода на цялата локална вселена в ерата на светлината и живота. 238,5213111. 7. Неразкрити пълномощия на известните взаимоотношения, присъщи на бъдещата вселенска епоха. 238,6213. 1-2 при приемането на първоначалните наместнически пълномощия от владетеля на планираната локална вселена създателят Михаил се заклева на троицата да не приема върховни пълномощия преди завършването на седемте посвещения в образа на създания и утвърждаването му след тези посвещения като управител на свръхвселената. Но ако синът Михаил не можеше по свое желание да си присвои такива незаслужени пълномощия, неговата клетва да не прави това би загубила всякакъв смисъл. 238,7213113 даже в допосвещенческите епохи синът създател практически притежава висша власт в своята сфера, ако нито в една от нейните части няма разкол. Ограничеността на управлението едва ли би била очевидна, ако пълновластието никога не срещаше противодействие. Пълномощията, упражнени от допосвещенческия син във Вселена, непознаваща въстания, не са по-високи, отколкото пълномощията в познала въстание Вселена, но в първия случай ограничеността на пълномощията не се проявява, във втория тя е очевидна. 238,8213114 синът създател полага вечна клетва да поддържа, защитава, отбранява и при необходимост да спасява своето лично творение при възникване на заплаха за неговата лична власт или ръководство. Да тревожат или безпокоят такива синове могат или сътворени от тях създания, или избрани от тях повисши същества. Може да се предположи, че повисшите същества, водещи своя происход от нива, по-високи от нивото на локалната вселена, едва ли ще послужат като източник на безпокойство за сина създател и това съответства на действителността. Но ако те пожелаят това, то би било по силите им. Личността трябва сама да избере добродетелта, праведността не е автоматично придобито качество на дарените със свободна воля създания. 238,9213115 Докато не е преминат пътят на посвещенията, синът създател управлява с някои въведени от него самия ограничения на пълномощията, но след приключването на посвещенческото служене той започва да управлява на основание действителния опит, придобит по образ и подобие на своите разнообразни създания. След седемкратното пребиваване на създателя сред своите създания, след завършването на неговия посвещенчески път се извършва върховното утвърждаване на неговите вселенски пълномощия, той става син владетел, пълновластен и върховен управител. 238,10213116 За придобиване на върховна власт в локалната вселена синът създател трябва да премине през 7 емпирични степени. 238,11213171 Емпирично да преодолее 7-те нива на битието, нива на създания, чрез инкарнационно посвещение в облика на създание от съответното ниво. 238,12213182 Емпирично да посвети себе си на всеки аспект на седмократната воля на райското божество, въплътена в 7-те главни духа. 239,12213193 Да премине през всеки от 7-те етапа на натрупване на опит върху нивата на създанията едновременно с изпълнението на една от 7-те повели на райското божество. 239,2213204 На всяко ниво от творението емпирично да демонстрира на райското божество и на всички разумни същества във Вселената идеала за живот като създание. 239,3213215 На всяко ниво от творението емпирично да разкрие на съществата от даденото ниво от своето посвещение и на цялата Вселена един от аспектите на седемкратната воля на Божеството. 239,4213226 Емпирично да обедини седмократния опит на създанията със седмократния опит от самоотвърженото разкриване на природата и волята на райското Божество. 239,5213237 Да постигне нови и по-високи взаимоотношения с върховното същество. Следствие от съвкупния опит на Създателя и Създанията е разширяването на свръхвселенската реалност на Бог Върховния и пространствено-времевото пълновластие на Всемогъщия Върховен, а също така и реализацията на върховното пълновластие на райския Михаил в локалната Вселена.
239,6, 21, 3, 24, решавайки проблема с пълновластието в локалната вселена. Синът Създател не само демонстрира своята собствена компетентност като притежаващ качествата, необходими, за да стане управител на вселената, но също така разкрива природата и изобразява седемкратното отношение на райските божества. Когато Синът Създател низхожда към своите създания, приемайки тяхната форма и придобивайки техния опит, то, отправяйки се на това непознато пътешествие, той се стреми към това, крайните създания да осмислят, осъзнаят и приемат Отеца. Първичните райски синове наистина разкриват любвеобилната природа и благотворната власт на Отеца, същия този Отец, който, в съюз с Сина и Духа, е всеобщ ръководител на всички сили, личности и на цялото. Управление във всички светове. 4. Посвещенията на емихайловците. 239,7, 21, 4, 1 съществуват 7 групи посвещенчески синове създатели според класификацията, съответстваща на броя на техните посвещения на създанията в техните светове. Те варират от началния опит, преминават през 5-те сфери за разширяване на посвещенческия опит и завършват със 7-ия и последен етап от придобиването на опит от типа създание създател. 239,8, 21, 4, 2 посвещенията на Авуналовците винаги стават в образа на смърт на плът, но 7-те посвещения на Сина Създател предполагат неговото явяване на 7-те нива на битието, отнасяйки се към разкриването на 7-те основни проявления на волята и природата на Божеството. Всички без изключение синове създатели преминават през това 7-кратно самоотдаване на своите създадени деца, преди да придобият непоклатима и върховна юрисдикция във вселената на своето собствено творение. 239,9, 21, 4, 3, макар тези 7 посвещения да протичат различно в различните сектори и вселени, едно от тези пътешествия винаги е било свързано с посвещение в облика на смъртен. По времето на своето завършващо посвещение Синът Създател се явява като представител на една от високоразвитите смъртни раси в един от обитаемите светове, обикновено това е тази расова група, в жилите на която тече предимно адамическа кръв, преди това привнесена с цел да се повиши физическият статут на народите с животински происход. В продължение на целия си път като посвещенчески син райският Михаил се ражда от жена само веднъж, както се е родил витлеемският младенец. Само веднъж той живее и умира като представител на най-низшата категория. Еволюционни волеви създания. 239,10, 21, 4, 4, след всяко от посвещенията си над Създател се възнася отдясно на Отеца и получава бащинско признание на своето посвещение, а също и наставление преди следващия етап от своето вселенско служене. След седмото и заключително посвещение Синът Създател получава от всеобщия баща върховна власт и пълномощия в своята вселена. 240,1, 21, 4, 5, както е известно, последният от явилите се на вашата планета божествени синове е бил райски син Създател, преминал 6 етапа от своя посвещенчески път, затова, когато съзнанието напускало неговото тяло, в което преживял своята инкарнация живота на Урантия, той справо могъл да произнесе, свърши се. Посвещението действително било свършило. Смъртта му на Урантия завършила пътя на неговото посвещение, ставайки последен етап от изпълнението на свещената клетва на райски син Създател. Обогатен с такъв опит, посвещенческият син става върховен владетел на Вселената, подобни синове управляват не като наместници на Отеца, а по собствено право и от собствено име като цар на царете и господар на господарите. С някои указани изключения, след тези изминали 7 посвещения синовете придобиват безусловна върховна власт във Вселените на своето пребиваване. По отношение на своята локална вселена, цялата власт на небето и на земята бива предадена на сина владетел, възкачил се триумфално на престола. 240,2, 21, 4, 6, след завършването на посвещенията синовете създатели биват отделени в отделна категория седмократни синове владетели. Като личности синовете владетели са идентични с синовете създатели, но те придобиват толкова уникален опит при посвещенията, че обикновено биват разглеждани като особена категория. Когато даден създател реши да стъпи на пътя на посвещението, с това той предопределя появата в себе си на действителна и постоянна промяна. Истина е, че посвещаващият се син си остава създател, но той добавя към своята природа опита на създание, позволяващ му завинаги да напусне божественото ниво на син създател и да се извиси до емпиричния план на син владетел син, завоювал пълното право да господства в своята вселена и да управлява нейните светове. Такива същества са въплъщение на всичко, което може да се наследи от божествените родители и съдържат в себе си всичко, което може да се извлече от опитана. Усъвършенствано създание. Струва ли си тогава човекът да се жалва от своя скромен произход и? Заради необходимостта от еволюционно развитие, ако самите богове са длъжни да преминат през такъв опит, преди да могат да се смятат за достатъчно опитни и компетентни за установяване на окончателно и всеобхватно управление в своите вселени. 5. Връзката на синовете владетели с Вселената.
240,3215-51 могъществото на владетеля Михаил е неограничено, защото се извлича от емпиричната взаимовръзка с рейската троица, то е несъмнено, тъй като се натрупва от фактическия опит на самите създания, подчиняващи се на такава власт. Характерът на пълновластието на седмократния син създател е върховен по силата на следните причини. 240,4215-51 включва седмократния подход на райското божество. 240,5215532 въплъщава седмократното отношение на пространствено-времевите създания. 240,6215543 в съвършенство обединява отношението на рая и подхода към създанията. 240,7215 така това емпирично пълновластие съдържа в себе си цялата божественост на Бог седмократния, достигащо апогея си във върховното същество. Личното пълновластие на даден седмократен син е сравнимо с окончателното установяване в бъдещето на пълновластие на върховно същество, на което предстои да бъде завършено, тъй като в него се съдържа най-голямата пълнота на могъщество и власт на райската троица, възможна във въпросните пространствено-времеви предели. 240,8215 с придобиването на върховно пълновластие в локалната вселена синът Михаил се лишава от способността и възможността да създава принципно нови типове същества в течение на настоящата вселенска епоха. Но загубата от сина владетел на способността да поражда качествено нови категории същества в никаква степен не препятства развитието на вече съществуващите форми на живот или на тези, които се намират в процес на установяване. Тази обширна програма за еволюция на Вселената се осъществява без прекъсвания или съкращения. Заедно с придобиването на върховно пълновластие се появява отговорността, предполагаща лична преданост на сина владетел и изискваща той да укрепва и контролира това, което вече е замислено и сътворено, а също и това, което ще бъде в последствие създадено от така замислените и сътворени същества. С течение на времето може да се образува практически безкрайно разнообразие същества, но от момента на придобиване на върховно пълновластие синът владетел не поражда нито едно разумно създание от принципно нов модел или тип. Това е първата стъпка, началото на устойчиво ръководство във всяка локална вселена. 241,1215-7 възвисяването на седмократния посвещенчески син до висотите на неоспоримото. Пълновластие в своята вселена е началото на края на вековната неопределеност и относителна нестабилност. От този момент нататък това, което не се поддаде на одухотворяване, ще бъде подложено на дезинтеграция, това, което е невъзможно някога да се съгласува с космическата реалност, ще бъде унищожавано. Когато в стремежа си да завоюва верността и предаността на населяващите световете създания се изчерпят възможностите на безкрайното милосърдие и неизказаното търпение, връх вземат правосъдието и праведността. Това, което е невъзможно да се възроди с милосърдие, рано или късно ще бъде унищожено от правосъдието. 241,2215-8 след утвърждаването им като пълновластни управители владетелите Михаил стават върховните същества в своята локална вселена. Определените ограничения, които биват налагани над тяхното управление, се обясняват с космическото предсъществуване на някои сили и личности. Във всичко друго такива синове владетели съдържат в себе си върховната власт, отговорност и административното могъщество в своите вселени. Те са като създатели и богове, върховни същества практически във всичко. По отношение на функционирането на съответната вселена няма мъдрост, по-голяма от мъдростта на такива синове. 241,3215-9 възвисявайки се до нивото на неизменното пълновластие в локалната вселена, райският Михаил придобива пълен контрол над всички Божии синове, действащи в неговите владения, и може свободно да управлява в съответствие със собствените си представи за потребностите на своите светове. Синът владетел може по свое усмотрение да изменя реда на духовното съдопроизводство и да внася поправки в хода на еволюционните процеси на обитаемите планети. И такива синове изготвят и претворяват своите собствени планове по всякакви въпроси, засягащи специфичните потребности на планетите. Това е особено вярно по отношение на световете, където те са се намирали в образа на създания, но в още по-голяма степен по отношение на света на своето завършващо посвещение, планетата, на която се е състояла инкарнацията в образа на смъртен. 241,4215100 очевидно е, че синовете владетели притежават съвършената връзка с световете на своето посвещение не само тези, в които те лично са се намирали, но и с всички светове, на които са се посветили синовете арбитри. Тази връзка се поддържа благодарение на тяхното собствено духовно присъствие, духът на истината, който те са способни да излеят над цялата плът. Освен това тези синове владетели поддържат неразривна връзка с вечния майчински син във всеобщия център. Тяхното благоразположение се простира от всеобщия баща в рая до нишите планетарни раси в релиите на времето. 6. Предназначението на владетелите е Михайловци.
241,5, 2,1, 6, 1 никой няма право да се осмели с пълна категоричност да обсъжда природата или предназначението на седмократните пълногласни владетели на локалните вселени, и въпреки това всички ние много разсъждаваме на тази тема. Нас ни учат и ние вярваме в това, че всеки райски син Михаил е абсолютът на двойствената представа на божеството, станало негов източник. Така той въплащава в себе си действителните аспекти на безкрайността на всеобщия баща и вечния син. Е, михайловците трябва да са частични по отношение на всеобхватната безкрайност, но те вероятно са абсолютни относно тази част на безкрайността, която е свързана с техния происход. Но в този вид, в който тяхната дейност се представя пред нас в настоящата вселенска епоха, ние не намираме нито едно действие, което да излиза извън рамките на крайното. Очевидно всички предполагаеми свръхкрайни способности са непоискани и за сега все още не разкрити. 242,1, 2,1, 6, 2 завършването на посвещенията си като създание и придобиването на висше пълновластие във Вселената трябва да означава окончателно освобождаване на способностите на Михаил за крайни действия, съпровождано с появата на способности за служене, излизащи извън пределите на крайното. Именно във връзка с това ние отбелязваме, че такива синове владетели са ограничени в сътворяването на нови типове създания, и не се съмняваме, че това ограничение става необходимо поради освобождаването на техните свръхкрайни потенциали. 242,2, 2,1, 6, 3 много вероятно е в течение на цялата съвременна епоха тези неразкрити способности на създателя да останат непоискани. Но ние вярваме, че в далечното бъдеще във формиращите се днес вселени на външното пространство връзката на преминалия 7 посвещения син владетел с преминалия 7 стадия Съзидателен дух ще може да достигне абсолютните нива на служене, съпровождащи се с появата на нови неща, значения и ценности на трансценденталните нива на крайния вселенски смисъл. 242,3, 2,1, 6, 4 така както актуализацията на Върховното Божество се постига благодарение на емпиричното служене, така и синовете създатели постигат лична реализация на райските потенциали за божественост, скрити в техните непостижими природи. Докато беше на Урантия, Христос Михаил веднъж каза: «Аз съм пътят, истината и животът». И ние вярваме, че в безкрайността на синовете и михайловци буквално им е съдено да станат пътят, истината и животът, извечно да прокарват път за всички вселенски личности, водейки ги от висшата божественост към крайната абсолютност и по-нататък към завършеността на божеството във вечността. 242,4, 2,1, 6, 5 и представено от възпитател по мъдрост от Увърса. Книгата Урантия. Документ 22. Тринитизираните Божии синове, 243,1, 2,2, 0, 1 съществуват три групи същества, наричани Божии синове. Освен нисходящите и възходящите категории синовство съществува и трета група, известна като тринитизираните Божии синове. Категорията тринитизирани синове се подразделя на три основни разновидности в съответствие с произхода на обединените в нея многобройни типове личности, разкрити и неразкрити. Тези три основни разновидности са 243,2, 2,2, 0, 2,1. Синове, тринитизирани от Божеството. 243,3, 2,2, 0, 3,2. Синове, обхванати от Троицата. 243,4, 2,2, 0, 4,3. Синове, тринитизирани от създания. 243,5, 2,2, 0, 5 независимо от произхода си всички тринитизирани Божии синове притежават опита от тринитизацията, който или съществува по силата на техния происход, или се появява при последващо обхващане от Троицата. Синовете, тринитизирани от Божеството, не се разкриват в тези повествования, затова в настоящото изложение ще се ограничим с описанието на две други групи. На първо място, Божиите синове, обхванати от Троицата. Едно, синовете, обхванати от Троицата, 243,6, 2,2, 1, 1, всички обхванати от Троицата синове имат двойствен или единичен происход, но след обхващане от Троицата те завинаги посвещават себе си на служене и задачи на Троицата. Този корпус, в този вид, в който е разкрит, и в тази форма, в която е организиран за служене в свръхселените, обединява 7 категории личности, 243,7, 2,2, 1, 2,1. Могъщи посланици. 243,8, 2,2, 1, 3,2. Снабдени с върховни пълномощия. 243,9, 2,2, 1, 4,3. Нямащи име и номер. 243,10, 2,2, 1, 5,4. Тринитизирани опекуни. 243,11, 2,2, 1, 6,5. Тринитизирани посланици. 243,12, 2,2, 1, 7,6. Небесни пазители. 243,13, 2,2, 1, 8,7.
помощници на върховните синове. 243,4:2:2:1:9 в съответствие с произхода, природата и функциите си тези седем групи личности се подразделят на три основни подгрупи. Тринитизирани синове на постижението, подбрани тринитизирани синове и тринитизирани синове на съвършенството. 244,1:2:2:1:1:0 тринитизирани синове на постижението могъщи посланици, снабдени с върховни пълномощия и нямащи име и номер. Всичките представляват слели се с настройчици. Възходящи смъртни, достигнали рая и корпуса за завършили. Но те не са завършили, след като преминат в обхвата на троицата, техните имена биват изключвани от списъците на завършилите. В течение на относително кратък период от време новите синове от тази категория преминават под ръководството на извечновечния курсове за специална подготовка на централните планети в кръговете на Хавона. След това те се изпращат в разпореждане на извечно древните заслужене в седемте свръхселени. 244,2:2:2:1:1:1 подбраните тринитизирани синове включват тринитизирани опекуни и тринитизирани посланици. Те биват набирани измежду някои еволюционни серафини и преобразувани промеждутъчни създания, преминали Хавона и достигнали рая, точно както и от някои сливащи се с духа и сливащи се с сина смъртни, които също са достигнали централния остров на светлината и живота. Преминавайки обитията на троицата и получавайки кратка подготовка в Хавона, подбраните тринитизирани синове получават назначение в съдилищата на извечно древните. 244,3:2:2:1:1:2 тринитизирани синове на съвършенството. Небесните пазители и равните им по статут помощни върховни синове образуват уникалната група на два пъти тринитизираните личности. Тук влизат и нови тринитизирани личности от системата Райхавуна или усъвършенствани възходящи смъртни, отдавна удостоени с пребиваване в корпуса на завършилите. Някои от тези синове тринитизирани от създания, преминавайки служба при върховните администратори на седемте главни духа и под ръководството на троичните синове учители, преминават повторна тринитизация в обитията на Райската троица, след което биват насочвани към администрацията на извечно древните като небесни пазители и помощници на върховните синове. Тринитизираните синове на съвършенството биват изпращани в свръхселените без по-нататъчна подготовка. 244,4:2:2:1:1:3 броят на нашите партньори с троичен произход, възпитатели по мъдрост, божествени съветници и всеобщи цензури е неизменен, докато броят на обхванатите от троицата синове постоянно се увеличива. Всичките седем категории обхванати от троицата синове се назначават в правителството на една от седемте свръхселени, при което броят на синовете, служещи във всяка свръхселена, е еднакъв, нито един не е бил изгубен. Обхванатите от троицата същества нито веднъж не са се отклонявали, те могат временно да допуснат грешка, но нито едно от тях не е било обвинявано в неуважение към правителствата на свръхселените. В течение на цялата своя служба в Орвонтон синовете на постиженията и подбраните синове нито веднъж не са отстъпвали, но тринитизираните синове на съвършенството са допускали погрешни съждения, което е довеждало до временна нестабилност. 244,5:2:2:1:1:4 под ръководството на извечно древните всичките седем категории действат в значителна степен като самоуправляващи се групи. Диапазонът на тяхната служба е огромен, тринитизираните синове на съвършенството не напускат свръхселената на своето назначение, но техните тринитизирани колеги могат да бъдат срещнати навсякъде в голямата вселена от еволюционните светове на времето и пространството до вечния остров на рая. Те могат да действат във всяка от свръхселените, но винаги служат като членове на свръхправителството на своето първоначално назначение. 244,6:2:2:1:1:5 очевидно обхванатите от троицата синове са получили постоянно назначение на разположение на седемте свръхселени. Тази мисия е предназначена да обхване цялата настояща вселенска епоха, но нас никога не са ни информирали, че така ще бъде вечно. Две могъщите посланици. 245,1:2:2:2:1 могъщите посланици принадлежат към възходящата група на тринитизираните синове. Те образуват клас на усъвършенстваните смъртни, преминали изпитанието въстание или другоече. Доказали своята лична преданост, всичките са издържали някакво конкретно изпитание за вярност към Вселената. На един от етапите от своето извисяване към рая те са проявили твърдост и лоялност независимо от предателството на своите ръководители, а някои от тях са служили активно и предано. На мястото на своите неверни лидери. 245,2:2:2:2:2 притежавайки такава репутация на надеждност и преданост, тези възходящи смъртни. Преминават през Хавона с потока странстващи на времето, достигат рая, получават съответна подготовка и биват прехвърлени в корпуса за завършили. След това те биват приемани в тайнствените обятия на Райската троица и биват отправени към извечно древните за дейност в състава на правителствата на седемте свръхселени.
245,3,2,2,2,3 на всеки извисяващ се духовно смъртен, преминал през въстание и проявил преданост в условията на метеж, му предстои да стане могъщ посланик на служба в свръхселената. Такава съдба е подготвена и за всяко възвисяващо се създание, решително предотвратило бунт или заблуждение, зло или грях, тъй като действието, насочено към недопускане на въстание или към осигуряване на висша преданост в условията на криза във Вселената, се смята като още по-ценно, отколкото лоялността, проявена по време на самото въстание. 245,4,2,2,2,4 старшите могъщи посланици се избират измежду възвисяващите се смъртни на времето и пространството, пристигнали в рая сред първите, много от тях са пресекли хавуна във времената на Грандфанда. Но първата тринитизация на могъщи посланици се провежда, едва след като в корпуса на кандидатите се появят представители на всяка от седемте свръхселени. Последната подготвена в рая група от тази категория включвала възходящи странстващи от локалната вселена Небадон. 245,5,2,2,2,5 могъщите посланици биват приемани в обитията на троицата на групи от по 700. Хиляди създания във всяка свръхселена се назначават по 100 000 посланика. Почти 1 трилион могъщи посланици са насочени за служене в Увърса и има всички основания да се предполага, че подобен брой служи и във всяка от 7-те свръхселени. 245,6,2,2,2,6 Аз съм могъщ посланик и може би на урантийците ще бъде интересно да узнаят, че моят партньор и приятел по смъртен опит също победи във великото изпитание и че независимо от продължителните периоди на раздяла в течение на многовековния възход към рая, ние се оказахме в една и съща група от 700 000 създания и цялото време, прекарано от нас на сферата на наместниците, премина в тясно и изпълнено с взаимна любов общуване. Накрая преминахме атестация и заедно с моя приятел получихме назначение в Увърса на свръхселената Орвонтон и често ни дават съвместни поръчения, за изпълнението на които е необходимо участието на двама посланици. 245,7,2,2,2,7 Както и всички обхванати от троицата синове, могъщите посланици биват насочвани за участие във всички видове дейности на нивото на свръхселената. Те поддържат постоянна връзка със своя столичен свят чрез службата за отразяване на свръхселената. Могъщите посланици служат във всички сектори на свръхселената и нерядко изпълняват поръчения в локалните вселени и даже в отделни светове, с което в сегашния случай се занимавам и аз. 245,8,2,2,2,8 В съдилищата на свръхвселените могъщите посланици влизат в ролята на защитници. Както на индивиди, така и на планети, когато се слушат техните дела, те също така помагат на извечно съвършените в управлението на делата на големите сектори. Тяхната основна функция е в изпълнението на задълженията на наблюдатели в свръхвселената. Те се разполагат в различни столични светове и при необходимост на отделни планети като официални наблюдатели на извечно древните. При изпълнение на такива назначения те също така изпълняват функциите на съветници при администрациите, управляващи сферите на тяхното пребиваване. Посланиците играят активна роля на всички степени от програмата за еволюция на извисяващите се смъртни. Заедно с своите партньори от смъртен произход те лично информират правителствата на свръхвселените за статута и състоянието на еволюционните планове за възходящите Божии синове. 246,1,2,2,2,9 могъщите посланици изцяло осъзнават целия свой възход, именно за това те се оказват. Толкова полезни и старателни попечители, отзивчиви посланици, способни да служат във всеки свят. На пространството да помагат на всяко създание на времето. Щом се освободите от плътта, ще можете леко и осъзнато да общувате с нас, тъй като ние произхождаме от всички раси на всички еволюционни светове на пространството, т.е. от такива смъртни раси, които биват снабдявани с настройчици на съзнанието и впоследствие се сливат с тях. 3. Снабдените с върховни пълномощия. 246,2,2,2,3,1 Снабдените с върховни пълномощия са втората група тринитизирани синове на постиженията, това са слели се с настройчиците същества със смъртен произход. В течение на своето продължително извисяване такива усъвършенствани смъртни са проявили превъзходни административни способности и са демонстрирали изключителен организаторски талант. Това е цветът на управляващите измежду съхранилите живота си смъртни създания на пространството. 246,3,2,2,3,2 При всяко обхващане от троицата биват тринитизирани 70 000 от снабдените с върховни пълномощия. Макар локалната вселена Небадон да е сравнително младо творение, сред неотдавна тринитизираната група същества в дадената категория има нейни представители. Понастоящем в Орвонтон се намират над 10 милиарда от тези умели управляващи. Както и всички отделни категории небесни същества, те разполагат със своя собствена резиденция на Увърса, както и при другите обхванати от троицата синове, техният Увърски резерв са централният управляващ орган на тяхната категория в Орвонтон.
246,4223 снабдените с върховни пълномощия са универсални управляващи. Те са вездесъщи и неизменно действени администратори на извечно древните. Те служат във всяка сфера, във всеки обитаем свят, като вземат участие във всяка дейност, във всяка от седемте свръхселени. 246,5223 притежавайки необикновена административна мъдрост и необикновен организационен талант. Тези великолепни същества защитават интересите в съдилищата на свръхселената, представлявайки линията на правосъдието, те помагат да се раздаде правосъдие и поправят грешките в еволюционните вселени. Затова, ако при извисяването чрез световете и сферите в процеса на предопределената космическа еволюция някога ви подведат под отговорност за погрешни отсъждания, такова действие ще бъде със сигурност справедливо, тъй като ваши обвинители ще бъдат тези, които някога са били възвисяващи се създания и които са лично запознати с всяка степен от вече преминатия и от все още очакващия ви път. 4. Нямащите име и номер. 246,6224 нямащите име и номер са третата и последна група от тринитизираните синове на постиженията. Това са такива извисяващи се души, които са си изработили способност за поклонение, превишаваща способностите на всички синове и дъщери от еволюционните раси в световете на времето и пространството. Те са придобили духовна представа за вечния замисъл на всеобщия баща, превъзхождаща разбирането на еволюционните създания с име или номер, затова те са получили названието нямащи име и номер. В поточен превод те биха се наричали тези, които са над името и номера. 247,1224 синовете от тази категория биват приемани в обитията на троицата на групи от по 7000. В Оверса са регистрирани над 100 милиона такива синове, получили назначение в Орвонтон. 247,2223 доколкото нямащите име и номер притежават висш духовен разум сред смъртните раси, те са особено подходящи за използване в съдебни процеси и за да предлагат своето мнение, когато е желателно да се чуе духовната гледна точка, а също така и тогава, когато опитът от извисяването има принципно значение за адекватното разбиране на въпросите, свързани с разглеждания от съдилището проблем. Те са върховните заклети заседатели в Орвонтон. В някои светове лошо управляемият съд на съдебните заседатели може в по-голяма или по-малка степен да се превърне в пародия на правосъдието, но в оверските съдилища и техните филиали като съдии съдебни. Заседатели ние използваме върховен тип еволюционен духовен интелект. Съдебната дейност е върховна функция на всяко правителство и тези, на които се поверява издаването на присъдата, трябва да бъдат избирани измежду най-висшите и най-благородни типове най-опитни и отзивчиви индивиди. 247,3224 подбирането на кандидатите за приемане в групите за тринитизация на могъщите посланици, снабдените с върховни пълномощия и нямащите име и номер става естествено и автоматично. Райската методика за подбор в никакъв случай не е произволна. Избраните в числото на тринитизираните синове на постиженията се определя от личния опит и духовните ценности. Такива същества притежават равна власт и еднакъв административен статут, но всичките се отличават с индивидуалност и характер. Те не са обезличени. Всичките имат характерни черти, които се определят от особеностите на извисяването. 247,4225 в допълнение към тези емпирични качества тринитизираните синове на постиженията биват тринитизирани в божествените обятия на райските божества. Затова те действат като равностойни партньори на неизменните синове на троицата, тъй като е очевидно, че обятията на троицата извличат от теченията на бъдещето много нереализирани потенциали на създадените същества. Но това е вярно само по отношение на настоящата вселенска епоха. 247,5224,6 тази група синове главно, макар и не изцяло, посвещава себе си на служенето на възходящите пространствено-времеви смъртни. Ако гледната точка на смъртното създание се поставя под съмнение, то въпросът се разрешава чрез обръщане към комисията по възвисяването, състояща се от могъщи посланици, снабдени с върховни пълномощия и нямащи име и номер. 247,6224,7 така и вие, четящите моето послание смъртни, сте способни да се възвисите до рая, да достигнете обитията на троицата и, ставайки в далечното бъдеще помощници на извечно древните в една от седемте свръхселени, да получите някога задачата да разширите разкриването на истината на една от еволюционните планети, както правя това сега аз на Урантия. 5. Тринитизираните опекуни. 247,7225 тринитизираните опекуни влизат в категорията на подбраните тринитизирани синове.
Не само вашите раси и другите смъртни, притежаващи потенциална възможност за запазване на живота, пресичат Хавуна, достигат рая и биват назначавани в свръхселените в помощ на неизменните синове на троицата. Но и преданите ви серафически опекуни и непомалко преданите промеждутъчни създания също могат да претендират за такова признание от троицата и за постигане на тази върховна личностна цел. 248,1225 тринитизираните опекуни са възходящи серафини и преобразувани промеждутъчни създания, преминали през Хавуна и достигнали рая и корпуса на завършилите. Впоследствие те биват приети в обятията на райската троица и изпратени под ръководството на извечно древните. 248,2225 кандидатите за приемане от троицата измежду възвисяващите се серафини биват удостоявани с такова признание благодарение на доблесното сътрудничество с един от възвисяващите се смъртни, достигнал корпуса на завършилите и впоследствие преминал през тринитизация. Моят собствен серафически опекун от периода на смъртния ми живот премина заедно с мен пътя на извисяването, впоследствие беше приет от троицата и понастоящем е прикрепен към увърското правителство като тринитизиран опекун. 248,3225 така стои въпросът и с промеждутъчните създания. Много от тях биват преобразувани и достигат рая, където заедно с серафините и по същите причини биват приемани в обятията на троицата и насочвани като опекуни в свръхселените. 248,4225 тринитизираните опекуни се приемат от троицата на групи по 70 000, при което седмата част от всяка група бива насочвана към всяка от свръхселените. Понастоящем на служба в Орвонтон са малко повече от 10 милиона от тези надежни върховни опекуни. Те преминават служба в Оверса, а също така и в столичните сфери на големите и малки сектори. Помага им корпус от няколко милиарда секунафини и други умели личности на свръхселената. 248,5225 тринитизираните опекуни започват своя път като опекуни и продължават като такива на нивото на свръхселената. В известен смисъл те са служещи в свръхселенските правителства, но за разлика от небесните пазители не поддържат връзка с индивидите. Тринитизираните опекуни помагат на групите и съдействат на колективни проекти. Те пазят архивите, плановете и организациите, изпълняват функциите на попечители по отношение на новите начинания, личностните групи, проектите за извисяване, емурантийните планове, проектирането на вселените и безбройните други дела. 6. Тринитизираните посланици. 248,6221 тринитизираните посланици са втората категория от подбраните тринитизирани синове. И подобно на своите партньори опекуните, биват набирани измежду два типа възходящи създания. Не всички възходящи смъртни се сливат с настройчиците, т.е. с отеца, някои се сливат с духа, други с сина. Определен брой такива слили се с духа и сина смъртни достигат Хавуна и постигат рая. От техните редове се избират кандидатите за тринитизация и те периодически биват приемани в обятията на троицата на групи по 7000. След това те биват назначавани в свръхселените като тринитизирани посланици на извечно древните. На Оверса са регистрирани почти половин милиард такива същества. 248,7226 тринитизираните посланици се избират за приемане от троицата по препоръка на своите хавонски учители. В своите групи такива създания се отличават с изтъкнати интелектуални способности и затова стават прекрасни помощници на управителите на свръхселените, като им помагат да разбират и защитават интересите на тези светове, от които пристигат слилите се с духа смъртни. Посланиците, сливащи се с сина, оказват огромна помощ при решаването на проблемите на личностите, принадлежащи към категориите на сливащите се с сина. 248,8226 тринитизираните посланици са посланици на извечно древните, те биват изпращани с всякакви цели във всеки свят или вселена в пределите на свръхвселената на своето назначение. Особено важна е тяхната служба в столичните светове на малките сектори, те също така изпълняват безброй разнообразни поръчения в свръхвселените. Те представляват извънреден или резервен корпус тринитизирани синове на правителствата на свръхвселените, благодарение на което са способни да изпълняват най-различни задачи. Те вземат участие в хиляди и хиляди начинания в свръхвселената, които е невъзможно да бъдат описани на човешкия интелект, тъй като на Урантия няма нищо, което, макар и смътно, да напомня за тези дейности. 7. Методите за тринитизация. 249,1227 аз съм неспособен изчерпателно да разкрия на материалния разум опита на висшето творческо действие на съвършените и усъвършенствани духовни същества, акта на тринитизация. Методите на тринитизация се отнасят към тайните на сферите на наместниците и сферите на уединението, те се разкриват само на тези и могат да бъдат осмислени само от тези, които са преминали през този уникален опит.
Затова успешното описание пред човешкия разум на същността и смисъла на този удивителен процес излиза извън пределите на възможностите на което иде същество. 249,22272 освен божествата в тринитизацията са способни да участват само личности от рая Хавона, а също така и някои членове на всеки корпус от завършили. В особени условия на райско съвършенство тези възвишени същества са способни да осъществят уникално и смело начинание. Индивидуализация на проявлението и неведнъж им се е отдавало да създадат ново същество син, тринитизиран от създание. 249,3227 само веднъж прославените същества могат да предприемат дразновен опит за тринитизация, докато райските божества очевидно са способни на все нови и нови актове. Изглежда, че божеството е ограничено само от едно, възможността за съществуване на само един първороден и безкраен дух, само един безкраен изпълнител на обединената воля на Отеца и Сина. 249,4227 слилите се с настройчиците си възходящи смъртни завършващи, постигнали определени нива на райска култура и духовно развитие, се отнасят към тези, които могат да се опитат да осъществят тринитизация на създания. Веднъж на хилядолетие по хавонското време намиращите се в рая групи на завършилите биват пускани във ваканция. Съществуват 7 различни начина за прекарване на това свободно време, един от които се предприема съвместно с някой друг завършил или с личност от системата Райхавона, за да направят опит за тринитизация на създания. 249,5227 ако двама смъртни завършили, явили се пред архитектите на Вселената, докажат, че независимо един от друг са избрали за тринитизация една и съща концепция, то архитектите по собствено усмотрение могат да се разпоредят тези прославени смъртни да получат възможността да продължат своята ваканция и за определено време да се уединят в определения за тринитизация сектор за жителите на рая. Ако при завършване на своето уединение те съобщят, че заедно и единодушно са решили да предприемат райски действия да одухотворят, идеализират и въплътят избраната от тях оригинална и още не тринитизирана представа, то по разпореждане на седмия главен дух им се разрешава да извършат този толкова удивителен акт. 249,6227 тези неизпитани дързания продължават невероятно дълго, изглежда, че преминава цяла вечност. Докато преданите и целеустремени създания, били някога смъртни, а понякога и личности от системата Райхавона, накрая постигнат своята цел и наистина успеят да въплътят избраната от тях представа за всеобщата истина в реално същество. Но не винаги тези предани партньори биват съпътствани от успех, нерядко ги постига неуспех, макар в техните действия да е невъзможно да бъде открита грешка. Претърпявайки неуспех, кандидатите за участие в тринитизация биват приемани в специална група завършили, които биват определени като същества, предприели върховен опит и претърпели върховно разочарование. Когато райските божества се обединяват за тринитизация, те винаги успяват, което не може да се каже за две хомогенни създания опитът за обединение на двама членове от една и съща категория същества. 250,1227 когато от боговете се тринитизира ново и оригинално същество, то по отношение на съдържащия се в него божествен потенциал божествените родители остават непроменени, но когато такова съзидателно действие се извършва от възвишени създания, то единият от сключващите съюз и участващи в това действие индивиди претърпява уникално видоизменение на личността. В определен смисъл двамата родители на сина, тринитизиран от създание, образуват единно духовно цяло. Ние предполагаме, че даденият статут на двойно обединение на някои духовни аспекти от личността вероятно ще преобладава, докато върховното същество не придобие пълно и окончателно изразяване на личността в голямата вселена. 250,22278 едновременно с появата на нов тринитизиран от създание син възниква функционален духовен съюз на двамата родители. На пределно функционално ниво двамата тринитизиращи родители стават единно цяло. В цялата вселена няма същество, което да може да обясни това поразително явление. Такова преживяване се доближава до божествеността. Когато бащата и синът са се обединили, за да породят вечния и безкраен дух, то след постигането на своята цел, те веднага стават и продължават да бъдат едно цяло. И макар тринитизиращият съюз на двете създания да постига безкрайните предели на съвършения съюз на божеството всеобщия баща и вечния син, последствията от тринитизацията, осъществявана от създанията, не са вечни по своята природа. Те ще престанат да съществуват след въплъщаването на емпиричните божества. 250,32279 независимо от това, че при изпълнението на своите вселенски задачи родителите на синове, тринитизирани от създания, са неразделни, те продължават да се смятат за отделни личности в състава на корпуса на завършилите и в списъците на архитектите на Вселената. По време на сегашната вселенска епоха всички съединени чрез тринитизация родители са неразделни в изпълнението на своите функции и поръчения, където бива изпратен единият, там отива и другият, каквото прави единият, това прави и другият.
Ако двойното обединение на родителите включва смъртен или друг, завършил и личност от системата Райхавуна, то такива родителски създания не сътрудничат нито с съществата от рая, нито с обитателите на Хавуна, нито с завършилите. Такива смесени съюзи се отделят в особени, предназначени за тях корпуси от подобни същества. И във всички тринитизационни съюзи, смесени или други, родителските същества се осъзнават едно друго и могат да общуват едно с друго. Те също така са и способни да изпълняват функции, преди това недостъпни за нито едното от тях. 250.4.227.107 главни духа притежават власт, позволяваща да се санкционира тринитизационният съюз на завършилите и личностите на Райхавуна, при което такива смесени обединения са винаги успешни. Появяващите се в резултат синове, тринитизирани от създания, олицетворяват концепции, недостъпни за разбирането както на вечните създания на рая, така и на временните създания на пространството, затова те стават подопечни на архитектите на главната вселена. Тези тринитизирани синове на бъдещето обединяват идеи, идеали и опит, отнасящи се очевидно към бъдещата вселенска епоха и предвид това не представляващи непосредствена практическа ценност за управлението на централната вселена или свръхвселените. Тези уникални синове на децата на времето и обитателите на вечността се намират в резерва на сферата на наместниците, където изучават понятията на времето и реалностите на вечността в специален сектор на сферата, определена за тайните колежи на корпуса на синовете създатели. 251.1.2.2.7.1.1 Върховното същество представлява обединение на трите стадия от реалността на Божеството, Бог Върховния, духовното обединение на някои крайни аспекти на Райската Троица, Всемогъщия Върховния, енергийното обединение на създателите на голямата Вселена и Върховния Разум, индивидуалния принос на третия източник и център и неговите равностойни божества в реалността на Върховното същество. В своите тринитизационни дързания възвишените създания на Централната Вселена и Рая участват в тройствено изследване на Божеството на Върховния, създавайки три категории синове, тринитизирани от създания. 251.2.2.7.1.2.1 Синове, тринитизирани от възходящи създания. В своите съзидателни актове завършилите се стремят към тринитизация на някои концептуални реалности на Всемогъщия Върховния, които те емпирично са придобили при своя възход през времето и пространството до Рая. 251.3.2.2.7.1.3.2 Синове, тринитизирани от създания от системата Райхавуна. Съзидателните актове на жителите на Рая и обитателите на Хавуна се изразяват в тринитизация на някои висши духовни аспекти на върховното същество, емпирично придобити в свръхвърховните условия, граничещи с пределния и вечния. 251.4.2.2.7.1.4.3 Тринитизирани синове на съдбата. Когато в тринитизацията на новото създание участват завършил и същество от системата Райхавуна, такова съвместно усилие се отразява върху някои аспекти на върховния краен разум. Появяващите се в резултат синове, тринитизирани от създания, се отнасят към свръхтворенията, те представляват действителността на върховно крайното божество, още не придобита емпирично и затова автоматически попадаща във владение на архитектите на главната вселена пазители на онези неща, които превишават съзидателните възможности на днешната вселенска епоха. Тринитизираните синове на съдбата олицетворяват някои аспекти на неразкритите функции на върховния крайния в мирозданието. Ние знаем малко за тези съвместни деца на времето и вечността, но знаем много повече от това, което имаме право да разкрием. 8. Синовете, тринитизирани от създания. 251.5.2.2.8.1 Освен синовете, тринитизирани от създания, които се разкриват в настоящото. Повествувание, съществуват множество неразкрити категории тринитизирани от създания същества. Разнообразното потомство на многобройните съюзи на седемте корпуса завършили с личности от системата Райхавуна. Но всички тези тринитизирани от създания същества, разкрити и неразкрити, получават личност от всеобщия баща. 251.6.2.2.8.2 Младите и неподготовени синове, тринитизирани от възходящи създания и личности от системата Райхавуна, обикновено биват насочвани за преминаване на продължителна служба в седемте райски сфери на безкрайния дух, където се намират на обучение при седемте върховни администратура. Впоследствие те могат да бъдат приети от троичните синове учители, за да преминат по-нататъчна подготовка в локалните вселени. Вселени 251.7.2.2.8.3 Тези приемни синове, произхождащи от висшите и прославени създания, са ученици, практиканти и студенти, помагащи на синовете учители. И що се отнася до класификацията, то нерядко те временно биват причислявани към тези синове. Те са способни да изпълняват и изпълняват много благородни задачи, като самоотвържено опекунстват избраните за служене светове.
251,8, 228, 4 синовете учители на локалните вселени могат да издигат своите тринитизирани от създания подопечни като кандидати за приемане от Рейската троица. От обетията на троицата те излизат като тринитизирани синове на съвършенството, които постъпват на служба при извечно древните в седемте свръхселени. Такова е известното по настоящем предназначение на тази уникална група от два пъти тринитизирани същества. 252,1, 22, 8, 5 не всички синове, тринитизирани от създания, биват приемани в обетията на троицата. Много от тях стават партньори и представители на седемте главни духа на рая, на отразяващите духове на свръхселените и на майчинските духове на локалните творения. Някои могат да приемат специални задачи на Вечния остров. Има и такива, които изпълняват особена служба в тайните сфери на Отеца и райските сфери на духа. Мнозина попадат в обединения корпус тринитизирани синове, намиращ се на вътрешния кръг на Хавуна. 252,2, 22, 8, 6 върховното предназначение на всички синове, тринитизирани от създания, освен тринитизираните синове на съвършенството и онези, които се намират на сферата на наместниците, очевидно е влизането в корпуса на тринитизираните завършили, един от седемте райски корпуса за завършили. 9. Небесните пазители. 252,3, 22, 9, 1 синовете, тринитизирани от създания, се приемат в обятията на райската троица на групи от по 7000. Тези тринитизирани потомци на усъвършенствани хора и личности от системата Райхавуна се приемат еднакво от божествата, но те се назначават в свръхселените в съответствие с препоръките на техните бивши наставници, троичните синове учители. Попреуспяващите в своето служене се назначават като помощници на върховните синове, по-малко отличилите се стават небесни пазители. 252,4, 22, 9, 2 когато тези уникални същества се приемат в обятията на троицата, те стават ценни помощници в правителствата на свръхселените. Те са добре запознати с проблемите, свързани с възвисяването, но не благодарение на собствения си опит, а в резултат от служенето заедно с троични синове учители в световете на пространството. 252,5, 22, 9, 3 почти 1 милиард небесни пазители са получили назначение в Орвонтон. Те биват прикрепвани към администрацията на извечно съвършените в столичните светове на големите сектори и получават компетентна помощ от корпуса на възходящите смъртни, слели се с сина. 252,6, 22, 9, 4 небесните пазители служат в съдилищата на извечно древните, изпълнявайки задълженията на съдебни посланици, извиквайки на съд и обявявайки решенията на различните съдилища на правителствата на свръхселените. По поръчение на извечно древните те напускат. Уверса, за да задържат и доставят тук тези същества, които трябва да се представят пред съдиите на свръхселената, те изпълняват решенията за задържане на всяка личност в свръхселената. Те също така съпровождат слелите се с духа смъртни от локалните вселени, когато по силата на една или друга причини възниква необходимост от тяхното присъствие на Уверса. 252,7, 22, 9, 5 небесните пазители и техните партньори, помощниците на върховните синове, никога не биват снабдявани с настройчици. Няма сред тях и същества, слели се с духа или сина. Но обетията на троицата компенсират статута на несливане на тринитизираните синове на съвършенството. Обетията на троицата могат да въздействат само върху самата идея, която е персонифицирана в тринитизиран от създания син в останалите аспекти, оставяйки приятия в обетията син неизменен, но подобно ограничение става само тогава, когато е запланувано. 252,8, 22, 9, 6, два пъти тринитизираните синове са възхитителни същества, но те не са толкова. Разностранни и надежни, колкото техните възходящи партньори, на тях не им достига този огромен и дълбок личен опит, който е придобит от останалите синове от тази група чрез възхода към блаженството от мрачните предели на пространството. Ние, възходящите създания, ги обичаме и правим всичко, което е по силите ни, за да компенсираме техните недостатъци, но общувайки с тях, винаги се преизпълваме с благодарност за своя скромен произход и способност да придобиваме опит. Прекрасна и направо трогателна е тяхната готовност да признават и осъзнават своите недостатъци в областта на емпиричните реалности на Вселенския възход. 253,1, 22, 9, 7 в контраст с останалите обгърнати от троицата синове тринитизираните синове на съвършенството са ограничени с това, че техният емпиричен опит не включва областта на време-пространството. Независимо от продължителната им подготовка от страна на върховните администратори и синовете учители на тях не им достига опит и ако не беше това, емпиричната наситеност не би им позволила да остават в резерв в очакване да бъде придобит опит в бъдеща вселенска епоха. В цялото битие няма нищо, което би могло да замени истинския личен опит, и такива тринитизирани от създания синове се намират в резерв за емпирична дейност в една от бъдещите вселенски епохи.
253,22298 в обителските светове често съм забелязвал как даже на новопристигнали от еволюционните светове тези възвишени служещи на върховните съдилища на свръхвселената гледат с такава тъга и молба, че не можеш да не ги разбереш. Тези познали на емпиричната тринитизация същества действително завиждат на своите привидно с по-малък късмет събратя, които преодоляват всеобщия път на извисяване по стъпалата на настоящия опит и практически живот. Независимо от своите недостатъци и ограниченост, те са необикновено полезни и винаги готови да помогнат, когато. Въпросът се отнася до претворяване на сложните административни планове на правителството на свръхселените. 10. Помощниците на върховните синове. 253,32101 помощниците на върховните синове, това е изтъкната група от преминали повторна тринитизация синове, прославени възходящи същества от корпуса за завършили смъртни и техните вечни партньори, личности от системата Райхавуна. Те получават назначение в свръхселените и изпълняват функциите на лични помощници на върховните синове в правителствата на извечно древните. Те съвсем основателно могат да бъдат наречени лични секретари. От време на време те изпълняват функциите на секретари на специалните комисии и другите групови обединения на върховните синове. Те служат като възпитатели по мъдрост, божествени съветници, всеобщи цензори, могъщи посланици, снабдени с върховни пълномощия и нямащи име и номер. 253,422102 ако при обсъждането на небесните пазители ви обръщах внимание на ограниченията й. Недостатъците на тези двукратно тринитизирани синове, то позволете ми сега, в името на обективността, да ви изтъкна и едно тяхно огромно достоинство, качеството, правещо ги практически безценни за нас. Самия си произход такива същества дължат на факта, че са персонификация на една най-висша представа. Те представляват личностно въплъщение на някаква божествена идея, някакъв всеобщ идеал в такъв вид, който преди никога не е бил замислен, не е получавал израз или не е преминавал през тринитизация. Впоследствие те са били приети в обитията на Троицата, затова небесните пазители са демонстрация и истинско въплъщение на самата мъдрост на Божествената Троица по отношение на идеите идеала на тяхното личностно съществуване. В степента, в която конкретната идея може да бъде разкрита на вселените, тези личности въплъщават всичко без изключение, което би могло да се замисли, изрази и въплати от разума на което иде създание или създател. Те са персонификацията на тази идея. 253,522103 нима ви е непонятно, че тези същества, всяко от които е живо средоточие на една най. Висша представа за вселенската реалност, могат да окажат неоценима помощ на тези, на които е поверено управлението на свръхвселените. 254,122104 неотдавна на мен ми беше възложено да оглавя комисия от 6 върховни сина по един от всяка категория, която е била насочена за изучаването на 3 проблема, свързани с група нови вселени в южните региони на Урвонтон. Можах на практика да се убедя в необикновената ценност на помощниците на върховните синове, след като отправих към името на уверския ръководител от тяхната категория молба за временно включване на тези секретари в моята комисия. Първата от нашите идеи беше представена на помощника на върховните синове, който се намираше на уверса и беше веднага прикрепен към нашата група. Нашата втора идея намери въплъщение в помощника на върховните синове, назначени в третата свръхселена. Този източник ни оказа голяма помощ, чрез намиращия се в Централната вселена информационен център по координация и разпространение на фундаментални знания, но това изобщо не може да се сравнява с непосредственото присъствие на личност, която е представа, тринитизирана от създания в аспекта превъзходство и тринитизирана от божествата в аспекта завършеност. Що се отнася до нашия трети проблем, то според наличните фрая сведения, такава идея още никога не е била тринитизирана от създания. 254,22105 помощниците на върховните синове са уникални и истински въплъщения на необятни концепции и най-важни идеали. И като такива те са способни от време на време да внасят в нашите дискусии неизразима яснота. Помислете какво значи за мен, отправящия се за изпълнение на задачи в далечните вселенски пространства, да имам край себе си помощник на върховните синове, изразяващ цялата пълнота на божествената представа за самата същност на проблемите, с които ми предстои да се захвана и реша, нееднократно съм се убеждавал в това. Единствената трудност е в това, че нито една от свръхселените не може да има пълен набор от тринитизирани идеи. Ние получаваме само 1/7 част от тези същества, затова само в приблизително 1/7. В случая ние можем да се ползваме от лична връзка с тях, даже ако по съществуващи сведения конкретната идея е била тринитизирана. 254,322106 ако имахме на уверса повече такива същества, те щяха да ни донесат огромна полза.
Предвид тяхната важност за администрацията на свръхвселените, ние всячески препоръчваме на странстващите на пространството и обитателите на рая да се опитат да предприемат тринитизация след взаимното си обогатяване с тези емпирични реалности, които са необходими за подобни съзидателни начинания. 254,42210 по-настоящем в нашата свръхвселена има около 1,25 милиона помощници на върховните синове и те служат в големите и малки сектори, точно както и на Увърса. Те редовно ни съпровождат при изпълнението на задачи в отдалечените вселени. Помощниците на върховните синове не биват прикрепвани за постоянно към някакъв син или комисия. Те през цялото време преминават от място на място, като помагат там, където идеята или идеалът, които са, могат най-добре да помогнат с оглед вечните цели на райската троица, чието синове те са станали. 254,5, 22, 108 те са трогателно нежни, изумително предани, възхитително разумни, изключително мъдри в това, което се отнася до една единствена идея и необикновено скромни. Докато те са способни да ви предадат цялото богатство от вселенски знания по отношение на една заключена в тях идея или идеал, тъжно е да гледаш как разпитват за сведения по множество други въпроси даже възходящите смъртни. 254,6, 22, 109 с това завършва разказът за происхода, природата и функциите на някои от съществата, наричани тринитизираните Божии синове, а именно за тези, които, преминавайки през божествените обятия на райската троица, са били след това изпратени за осъществяване на служба в свръхвселените за мъдро и разумно сътрудничество с администраторите на извечно древните в техния неуморен стремеж да помогнат за придвижването на възходящите смъртни на времето към центъра, към тяхното непосредствено място за назначение Хавона и крайната им цел рая. 255,1221010 изложено от могъщ посланик, член на просветителските корпуси в Орвонтон. Книгата Орантия. Документ 23. Единичните посланици. 256,1230 единичните посланици са личният и всеобщ корпус на съвместния създател, първата и старша категория върховни личности на безкрайния дух. Те са олицетворение на изначалния и единичен съзидателен акт на безкрайния дух, чиято цел е била сътворяване на дарени с личност единични духовни същества. Нито отецът, нито синът са взели непосредствено участие в това грандиозно духотворяване. 256,2230 тези духовни посланици са били снабдени с личност в процеса на едновременен съзидателен акт и техният брой е неизменен. Макар че едно от тези необикновени същества съпровожда мен при изпълнението на настоящата задача, аз не знае какъв е техният общ брой във Вселената на Вселените. От време на време аз разбирам само какъв е общият брой посланици, регистрирани в конкретния момент в нашата свръхвселена. Съдейки по последния увърски отчет, в пределите на Орвонтон се намират почти 7690 трилиона единични посланици. Аз предполагам, че това е значително по-малко от 1/7 част от техния общ брой. 1. Природата и произходът на единичните посланици. 256,3231 веднага след създаването на седемте духа на кръговете в Хавона безкрайният дух сътворил обширния корпус на единичните посланици. Освен рая и кръговете на Хавона няма нищо, което да е предшествало единичните посланици, тяхната дейност в голямата вселена продължава почти цяла вечност. Те са неотделими от божествения метод на саморазкриване на безкрайния дух на необятното творение на времето и пространството и неговата лична връзка с това творение. 256,4231 независимо от своето почти вечно съществуване всички посланици помнят момента на възникването на своята личност. Те осъзнават течението на времето и са първите творения на безкрайния дух, притежаващи това качество. Те са първите създания на безкрайния дух, персонализирани във времето и одухотворени в пространството. 256,5231 тези единични духове са се появили в зората на времето като завършени и съвършени духовни същества. Всичките са еднакви и няма класове или подгрупи, основани на индивидуални различия. Тяхната класификация се определя изключително от този вид дейност, която те периодически изпълняват. 256,6231 смъртните започват своя път в световете на пространството, представлявайки почти изцяло материални създания, и се възвисяват навътре към великите центрове. Тези единични духове изхождат от всеобщия център и се стремят да получат назначения в далечни творения чак до индивидуалните светове в най-отдалечените локални вселени и още по-далечни предели. 256,7231 независимо от своето название единични посланици, те не страдат от самотност, те действително обичат да работят самостоятелно.
Това са единствените същества в цялото творение, които са способни да получават и получават удоволствие от самотността, макар че те в еднаква степен се радват на общуването с тези категории разумни същества, с които са способни да влизат в близки отношения. 257,1-2-3-1-6 при своето служене единичните посланици не са изолирани. Те се намират в постоянен контакт с цялото богатство на интелектуалния живот на цялото творение, доколкото са способни да се включват към всяка транслация в световете на своето пребиваване. Те също така могат да общуват с членове на своите непосредствени корпуси същества, изпълняващи аналогична работа в тази свръхселена. Те биха могли да се свързват и с други членове на своята категория, но съветът на седемте главни духа им е препоръчал да не правят това, а тези лоялни същества са неспособни да пренебрегнат тази препоръка или да не се съобразят с нея. Не е известен нито един случай на попадане на единичен посланик във властта на мрака. 257,2-2-3-1-7 както и управляващите вселенската енергия, единичните посланици се отнасят към онези немногобройни типове действащи в световете същества, които не могат да бъдат арестувани или задържани от съдилищата на времето и пространството. Те могат да бъдат призовани само в съда на седемте главни духа, но в продължение на цялата история на мирозданието не е имало случай този райски съвет да се е събирал за предаване на съд на единичен посланик. 257,3-2-3-1-8 тези посланици, изпълняващи своите назначения поединично, представляват клас. Надежни, самостоятелни, разностранни, истински духовни и отзивчиви създания, излезли от недрата на третия източник и център, те се подчиняват на властта на безкрайния дух, пребиваващ на централния остров на рая и въплътен в столичните светове на локалните вселени. Даже намирайки се под прякото въздействие на майчинските духове на локалните вселени, те постоянно са свързани с кръга, който произхожда от безкрайния дух. 257,4-2-3-1-9 единичните премествания и трудът на единичните посланици се обясняват с техническа необходимост. Оставайки на едно място, те са способни за кратко време да се обединят в групи, оказвайки се обаче изцяло отрязани от поддръжката и управлението на своя райски кръг, те стават съвършено изолирани. Ако при преместване или изпълнение на действия в кръговете на пространството и потоците на времето двама или повече посланика се окажат в непосредствена близост един до друг, тогава и двамата или всичките биват изваждани от връзка с висшите кръгове на силата. Ако използваме ваш израз, може да се каже, че те дават на късо. Затова посланиците притежават способността да подават автоматически сигнал за тревога, предупреждение, което безпогрешно предупреждава за възможен сблъсък и надежно ги задържа на безопасното разстояние, необходимо за осигуряването на задължителните им и ефективни действия. Те също така разполагат с вродена и автоматическа способност да откриват и обозначават близостта както на свещените троични духове, така и на божествените настройчици на съзнанието. 257,5-2-3-1-1-0 посланиците не притежават способността за разпространение или възпроизводство на личността, но във вселените практически няма такива дела, с които да не могат да се занимават и в които да не могат да внесат свой съществен и ценен принос. Особено значителна е тяхната способност да икономисват време на тези, които са свързани с воденето на вселенските дела, те помагат на всички ни от най-висшите до най-низшите. Две назначенията на единичните посланици. 257,6-2-3-2-1 единичните посланици не са постоянно прикрепени към нито една небесна личност или група личности. Те действат само въз основа на получените задачи и по време на изпълнението на такива назначения те се трудят под непосредственото наблюдение на тези, които управляват съответните светове. Те нямат нито собствена организация, нито ръководство, те са единични посланици. 258,1-2-3-2-2 безкрайният дух назначава единични посланици за изпълнението на 7 вида. Служене. 258,2-2-3-2-3-1 посланици на райската троица. 258,3-2-3-2-4-2 посланици на кръговете на Хавуна. 258,4-2-3-2-5-3 посланици на свръхселените. 258,5-2-3-2-6-4 посланици на локалните вселени. 258,6-2-3-2-7-5 свободни изследователи. 258,7-2-3-2-8-6 посланици и емисари с особени поръчения. 258,8-2-3-2-9-7 просветители, разкриващи истината. 258,9-2-3-2-1-0 бидейки напълно взаимозаменяеми, тези духовни посланици могат да преминават от една служба на друга, такива премествания стават постоянно.
Не съществуват отделни категории единични посланици, всичките са сходни по своето духовно съдържание и във всякакъв смисъл на думата са еднакви. Макар че са им присвоени номера, безкрайният дух ги знае по лични имена. За останалите от нас те са известни по име или номер, обозначаващ тяхното текущо назначение. 258,10,23,2,1,1,1. Посланици на Райската троица. Аз нямам право да разкривам много от това, което се отнася до труда на тази група посланици, използвани от троицата. Те са доверените и тайни слуги на божествата и не е имало случай, при който същество, на което е доверено особено послание, отнасящо се до неразкритите планове и бъдещо поведение на боговете, да му е дало гласност или да не е оправдало доверието, оказано на неговата категория. Всичко това се казва тук, не за да изтъкваме техните съвършенства, а за да подчертаем този факт, че божествата са способни да създават и създават съвършени същества. 258,11,23,2,1,2 объркването и смущението, царещи на Урантия, не означават, че на райските управители им липсват интерес или способности да водят делата по друг начин. Създателите са дарени с цялата власт да превърнат Урантия в истински рай, обаче такъв Едем не би допринесъл с нищо за формиране на тези силни, благородни и опитни характери, които боговете така неотклонно изковават във вашия свят между наковалнята на необходимостта и чука на страданията. Вашите тревоги и скърби, вашите изпитания и разочарования са такава част от божествения план за вашата сфера, каквито са изисканото съвършенство и безкрайното съответствие на всички неща с тяхното. Върховно предназначение в световете на Централната и съвършена Вселена. 258,12,23,2,1,3,2. Посланици на кръговете на Хавуна. В течение на своето възвисяване в началото смътно, а след това все появно, вие ще забелязвате присъствието на единичните посланици, но ще започнете безпогрешно да ги познавате, едва след като достигнете Хавуна. Първите посланици, с които ще се сблъскате лице в лице, ще бъдат посланиците на кръговете на Хавуна. 258,13,23,2,1,4 единичните посланици са свързани с особени отношения с местните обитатели на световете на Хавуна. Губейки толкова много свои качества при общуването един с друг, тези посланици са способни да поддържат и поддържат тясна връзка с местните обитатели на Хавуна. Но на човешкия разум е съвършено невъзможно да се предаде върховното наслаждение, извличано от взаимното общуване на разума на божествено съвършеното същество с духа на подобни, почти трансцендентални личности. 259,12,23,2,1,5,3. Посланици на свръхселените. Извечно древните са личности с троичен происход, занимаващи се със съдбата на седемте свръхселени, това трио на божествено могъщество и административна мъдрост щедро бива снабдявано с единични посланици. Само чрез тази категория посланици триединните управители на една свръхвселена са способни непосредствено и лично да общуват с управителите на друга. Единичните посланици са единствените духовни разумни същества, с изключение вероятно само на свещените троични духове, които могат да бъдат изпратени от столицата на една свръхвселена непосредствено в столицата на друга. Всички останали личности трябва да изпълняват подобни пътешествия през Хавуна и през административните светове на главните духове. 259,22,3,2,1,6 съществуват видове информация, която е невъзможно да се получи с помощта на гравитационните посланици, посредством отразяване или транслация. И тогава за придобиване на съответните знания на извечно древните се налага към източника на информация да се изпрати единичен посланик. Дълго преди появата на живот на Урантия посланикът, свързан по-настоящем с мен, е получил назначение отвъд пределите на Уверса в Централната Вселена. В течение на почти 1 000 000 години той не е бил в списъците на Орвонтон, но се е върнал с необходимата информация в надлежното време. 259,3,23,2,1,7 няма предели за служенето на единичните посланици в свръхселените. Те са способни да приведат в изпълнение присъдите на върховните съдилища или да събират информация за благото на сферата. От всички свръхтворенията най-много обичат да служат в Орвонтон, тъй като тук съществува най-голяма потребност от техните услуги и най-широки възможности за героичен труд. В тези светове, които повече от други се нуждаят от нашата помощ, всички ние получаваме такова удовлетворение от това, че действаме с още по-голямо самоотдаване. 259,4,23,2,1,8,4. Посланици на локалните вселени. С нищо не са ограничени действията на единичните посланици, които са на служба в локалните вселени. Те предано разкриват мотивите и намеренията на майчинския дух на локалната вселена, макар изцяло да се подчиняват на юрисдикцията на управляващия син владетел. Това е вярно по отношение на всички посланици, действащи в локалната вселена, независимо дали те се изпращат с поръчения непосредствено от столичния свят на вселената или съвременно свързани с бащите на съзвездията, пълновластните владетели на системите или планетарните принцове.
В течение на установяването на сина Създател като пълновластен управител на своята вселена и чак до съсредоточаването в неговите ръце на цялата власт, тези посланици на локалните вселени действат под общото управление на извечно древните и се отчитат непосредствено пред техния местен представител, извечно единия. 259.5.2.3.2.1.9.5. Свободни изследователи. Когато резервният корпус на единичните посланици се препълни, един от седемте върховни управляващи енергията обявява набиране на група от изследователи-доброволци. Такива винаги има в изобилие, тъй като посланиците с радост се отправят като свободни и от нищо непритеснявани изследователи, за да почувстват възторг от откриването на зараждащите се центрове на нови светове и вселени. 259.6.2.3.2.2.0 тръгват на път, за да изследват данните, предоставени от световните съзерцаващи пространството. Райските божества несъмнено знаят за съществуването на тези неразкрити енергийни системи, но те никога не разгласяват подобна информация. Ако не бяха единичните посланици, които изследват и картографират тези неотдавна формирани енергийни центрове, то такива явления още дълго биха оставали незабелязани даже за разумните същества на съседните светове. Като клас единичните посланици са неимоверно чувствителни към гравитацията, затова понякога успяват да открият възможното присъствие на много малки тъмни планети тези, същите светове, които най-добре са приспособени за експерименти с живота. 260.1.2.3.2.2.1 Тези свободни посланици и следователи са патрулите на мирозданието. Те постоянно правят изследователски експедиции в неизучените региони на външното пространство. Много от това, което ни е известно за процесите, ставащи в световете на външното пространство, ние дължим на единичните посланици, тъй като те често сътрудничат с небесните астрономи. 260.2.2.3.2.2.6 Посланици и емисари с особени поръчения. Разположени в пределите на една и съща свръхвселена, локалните вселени обикновено обменят посланици измежду местните категории синове. Но за да се избегнат забавянията, единичните посланици често биват изпращани като посланици от едно локално творение в друго, изпълнявайки ролята на представители и тълкуватели на световете. Например, новият обитаем свят може да се намира на такова разстояние, че да трябва да мине цяла вечност преди серафимираният посланик да може да достигне тази отдалечена вселена. Серафимираното същество е способно да развива скорост не повече от 899370 урантийски километра в секунда от вашето време. Масивните звезди, насрещните потоци, необходимостта да се заобикалят препятствия, а също така и отклоняващите обекти забавят скоростта така, че при продължителни пътешествия средната скорост става приблизително 885 000 км в секунда. 260.3.2.3.2.2.3 Когато се окаже, че за достигане на отдалечена локална вселена на местния посланик. Ще му трябват стотици години, нерядко там незабавно бива изпращан единичен посланик за временно изпълнение на посланическите задължения. Единичните посланици са способни изключително бързо да се преместват в пространството не така, както гравитационните посланици, независимо от времето и пространството, но по подобен начин. Функциите на емисари с особени поръчения те изпълняват и в други случаи. 260.4.2.3.2.2.4.7 Просветители, разкриващи истината. Задачата, свързана с разкриването на истината, се разглежда от единичните посланици като най-висша проява на доверие към тяхната категория. Отново и отново те действат така от свръхвселените до индивидуалните планети на пространството. Нерядко те се прикрепват към комисиите, които биват изпращани за разширяване на представите за истината в световете и системите. 3. Служенето на единичните посланици във времето и пространството. 260.5.2.3.3.1 Единичните посланици са върховен тип съвършени и ползващи се с доверие личности, способни за бързо предаване на важни и спешни послания в случаите, когато използването на транслация или отразяване е нецелесообразно. Те изпълняват безкрайни видове поръчения, като помагат на духовните и материални същества на световете, особено там, където се отчита факторът време. От всички категории, получили назначения в различните служби в пределите на свръхвселената, те са върховните и най-разностранни личностни същества, способни плътно да се приближат до преодоляване на пространството и времето. 260.6.2.3.3.2 Във Вселената има достатъчно духовни същества, които използват гравитацията за преместване в пространството. Те са способни да се появяват навсякъде във всеки момент моментално, но те не са личности. Някои от тези, които използват гравитационен пренос, се отнасят към личностните категории, например, гравитационните посланици и трансценденталните регистратори, но тях е невъзможно да ги използваме за нуждите на администрацията на свръхвселените или на локалните вселени. Световете изобилстват с ангели, хора и други върховно личностни същества, но те са скувани от времето и пространството.
Максималната скорост при повечето несерафимирани същества е 299790 ваши километра в секунда от вашето време. Промеждутъчните и някои други създания са способни да достигнат, и често достигат, двойна скорост 599580 км в секунда, а серафимите и другите пресичат пространството с тройна скорост около 899370 км в секунда. Освен единичните посланици не съществуват транспортни или куриерски личности, функциониращи в диапазона на скоростите между моменталните скорости на гравитационния пренос и относително ниските скорости на серафимите. 261,1233 поради това единичните посланици се използват широко с куриерски и други поръчения. В такива ситуации, когато личността няма принципно значение за изпълнението на задачата и когато е желателно да се избегне загубата на време, неизбежна при изпращането на личностен посланик от друг тип. Това е единствената категория определено личностни същества, способни да се синхронизират с съвместните всеобщи потоци в голямата Вселена. Те пресичат пространството с различна скорост, което зависи от оказващите влияние фактори, но е известно, че при изпълнението на настоящото поръчение сътрудничещият с мен посланик се е премествал със скорост 1,35,4,4,5,8,739,000 ваши километра за секунда от вашето време. 261,2233 аз съм напълно неспособен да обясня на материалния разум как един дух може да бъде истинска личност и същевременно да пресича пространството с такава колосална скорост. Но точно такива единични посланици действително прибивават на Урантия и си тръгват от тук с тези непостижими скорости. Нещо повече, цялата система на Вселенско управление би била в значителна степен лишена от своя личностен елемент, ако това не беше така. 261,3233 единичните посланици са способни да прокарват линии на екстрена връзка с далечните региони на пространството в световете, необхванати от установените кръгове на голямата Вселена. Те се създават за сметка на това, че в такива случаи един посланик може да изпрати съобщение или пространствен импулс на друг, намиращ се от него на разстояние от около 100 светлинни години, ако определяме междузвездните разстояния така, както правят това астрономите на Урантия. 261,4236 от милиардите същества, сътрудничещи с нас в управлението на делата на свръхвселената, те са най-полезни благодарение на своята практическа помощ и способност за икономисване на време. Във вселените на пространството ние трябва да се съобразяваме с ограниченията на времето, с това се обяснява огромното значение на единичните посланици, които използвайки своите комуникационни прерогативи, се превръщат в известен смисъл в независими от пространството, а благодарение на своите колосални скорости придобиват почти пълна независимост от времето. 261,5233 аз съм неспособен да обясня на смъртните на Урантия как единичните посланици нямат форма и в същото време притежават истински и определени личности. Нямайки формата, асоциируема обикновено с личността, те въпреки това притежават духовно присъствие, различимо за всички повисши типове духовни същества. Единичните посланици са единственият клас същества, които очевидно притежават практически всички преимущества на безформения дух в съчетание с всички прерогативи на пълноценната личност. Те са истински личности и независимо от това са снабдени с почти всички атрибути на безличностното духовно присъствие. 261,6238 в седемте свръхвселени се наблюдава следната закономерност. Обикновено, но не винаги всичко, което в тенденция спомага за повишаването на степента на свобода на някакво създание от ограниченията на времето и пространството, води към пропорционално намаляване на прерогативите на личността. Единичните посланици са изключение от това общо правило. В своята дейност те са практически неограничени в използването на всеки и всички безкрайни пътища за духовно изразяване, божествено служене, лична опека и космическа връзка. Ако вие бихте могли да погледнете на тези необикновени същества в светлината на моя опит по въпросите на управлението на Вселената, бихте разбрали колко сложно би било да се координират делата на свръхвселената без тяхното разностранно участие. 262,1233 до каквито и предели да се увеличи Вселената, нови единични посланици вероятно няма да бъдат създавани. Според ръста на Вселените нарастващите административни задължения трябва все повече да се изпълняват от други типове духовни попечители и от тези същества, които се появяват в тези нови творения, такива като създанията на пълновластните синове и майчинските духове на локалните Вселени. 4. Особеното служене на единичните посланици. 262,2234 единичните посланици очевидно са координатори на личности от всички типове духовни същества. Тяхното служене съдейства за развитие на родствени черти във всички личности на необятния духовен свят. Те имат голям принос при установяването във всички духовни същества на съзнание за групова идентичност.
На всеки тип духовни същества му помагат специални групи и единични посланици, укрепващи способността на такива същества да разбират и чувстват братските връзки с всички други категории, колкото и различни да са те. 262,3-2-3-4-2 единичните посланици демонстрират такава поразителна способност да координират всички типове и категории крайни личности и даже да установяват връзка с абсолютните режими на върховните управляващи мирозданието. Че някои от нас допускат наличието на определена връзка между сътворяването от безкрайния дух на тези посланици и посвещаването на съвместния извършител на висшия пределния разум. 262,4-2-3-4-3 Когато завършил и жител на рая се обединяват за тринитизация на дете на времето и вечността, акт, засягащ неразкритите потенциали на разума на висшия пределния, и когато така появилата се неквалифицирана личност бива изпратена на сферата на наместниците, единичен посланик. Предполагаемото личностно последствие от посвещенията на такъв божествен разум. Винаги се назначава като придружител опекун на тринитизирания от създания син. Посланикът съпровожда новия син на съдбата до света на неговото назначение и вече никога не напуска сферата на наместниците. Прикрепен по този начин към децата на времето и вечността, единичният посланик завинаги преминава към изключително подчинение на архитектите на Вселената. Ние не знаем нищо за бъдещето на тези необичайни съюзи. Вече цяла вечност партньорствата на такива уникални личности се събират на сферата на наставниците, но още нито едно от тях не е напуснало нейните предели. 262,5-2-3-4-4 Броят на единичните посланици е неизменен, но тринитизацията на синове на съдбата явно няма ограничения. Това, че към всеки тринитизиран син на съдбата се прикрепва единичен посланик, според нас някога, в далечното бъдеще, ще стане причина броят на посланиците да бъде изчерпан. Кой ще дойде да ги смени в голямата вселена? Ще преминат ли техните задължения към свещените троични духове след някакви изменения в тяхната среда? Ще настане ли такова време, когато голямата вселена ще се управлява понепосредствено от същества с троичен происход, докато създанията с единичен и двойствен происход се преместят в световете на външното пространство? Ако посланиците се върнат към своето предишно служене, тези синове на съдбата ще ги съпровождат ли? Ще се прекратят ли съвместните тринитизации на завършващи и жители на рая Хавуна, когато броят на единичните посланици като спътници опекуни на синовете на съдбата бъде изчерпан? Ще бъдат ли всички тези ефективни единични посланици съсредоточени на сферата на наместниците? Ще бъдат ли тези необикновени духовни личности вечно свързани с тринитизираните синове на неразкритата съдба? Какво значение трябва да придаваме на този факт, че двойките, събиращи се на сферата на наместниците, се намират в изключително подчинение на могъщите таинствени същества, архитектите на Вселената? Ние си задаваме тези и много други сходни въпроси и се обръщаме с тях към многобройните категории небесни същества, но не знаем отговорите им. 263,1-2-3-4-5 Както и много други процеси в управлението на Вселените, тези действия безпогрешно свидетелстват за това, че персоналът на голямата Вселена, включително Хавуна и Рая, претърпява явна и определена организация в съответствие и съгласувано с колосалните енергийни еволюции, ставащи по-настоящем в световете на външното пространство. 263,2-2-3-4-6 Ние сме склонни да смятаме, че вечното бъдеще ще стане свидетел на такива явления от вселенската еволюция, които значително ще надхвърлят всичко, което е било във вечното минало. И ние очакваме тези грандиозни начинания, както трябва да ги очаквате и вие, с огромен ентусиазъм и с все по-голяма надежда. 263,3-2-3-4-7 Представено от Божествен съветник от Увърса. Книгата Орантия. Документ 24. Върховните личности на безкрайния дух. 264,1-2-4-0-1 На Увърса ние разделяме всички личности и същества на съвместния създател на три големи групи – върховни личности на безкрайния дух, посланици на пространството и попечителски духове на времето духовни същества, имащи отношение към просвещаването и служенето на волеви създания в рамките на програмата за възход и еволюция на смъртните. 264,2-2-4-0-2 Тези от върховните личности на безкрайния дух, които се споменават в настоящите повествувания, действат в голямата вселена в 7 подгрупи. 264,3-2-4-0-3-1 Единични посланици. 264,4-2-4-0-4-2 Надзиратели на вселенските кръгове. 264,5-2-4-0-5-3 Регистратури на волеви създания. 264,6-2-4-0-6-4 Лични помощници на безкрайния дух. 264,7-2-4-0-7-5
спомагателни инспектори. 264,8-24086. Пълномощни стражи. 264,9-24097. Придружители на смъртните кандидати. 264,10-24010 единичните посланици, надзирателите на кръговете, регистраторите на волеви създания и личните помощници се отличават със своята колосална антигравитационна способност. Неизвестно е разполагат ли единичните посланици с постоянна резиденция, те странстват от една вселена в друга. Централните резиденции на надзирателите на вселенските кръгове и регистраторите на волеви създания се намират в столиците на свръхвселените. Личните помощници на безкрайния дух се помещават на централния остров на светлината. Опорните пунктове на спомагателните инспектори и пълномощните стражи са съответно столиците на локалните вселени и столичните светове на влизащите в тях системи. Придружителите на смъртните кандидати обитават в Хавуна и действат във всеки от единия милиард нейни светове. Повечето такива висши личности притежават опорни пунктове в локалните вселени, но те нямат органическа връзка с администрациите на еволюционните светове. 264,11-24011 от 7-те класа, съставляващи тази група, само единичните посланици и вероятно личните помощници обхващат със своята дейност цялата вселена на вселените. Единичните посланици се срещат навсякъде, започвайки от рая, през кръговете на Хавуна до столиците на свръхвселените и оттам навън през секторите и локалните вселени, с техните съставни части чак до обитаемите светове. Макар че единичните посланици се отнасят към върховните личности на безкрайния дух, техният произход, природа и служене са описани в предишното повествование. 1. Надзирателите на вселенските кръгове. 265,1-24-1-1 може да ви се стори, че мощните енергийни потоци на пространството и кръговете на духовна енергия функционират автоматически, безпрепятствено, но това не е така. Всички тези колосални енергийни системи се контролират, те се подчиняват на интелигентно управление. Надзирателите на вселенските кръгове не се занимават с чисто физическа или материална енергия, отнасяща се към областта на управляващите вселенската енергия. Тяхната дейност е свързана с кръговете на относителна духовна енергия и с тези модифицирани кръгове, които имат принципно значение за съществуването както на високоразвити духовни същества, така и на емурантийния или преходен тип разумни създания. Надзирателите не пораждат кръгове от енергия и свръхсъщности на божественост, но като цяло те са свързани с всички върховни духовни кръгове на времето и вечността и с всички съответстващи духовни кръгове, имащи отношение към управлението на съставните части на голямата вселена. Те управляват и контролират всички подобни кръгове на духовна енергия отвъд пределите на Райския остров. 265,2-24-1-2 надзирателите на вселенските кръгове са изключително творение на безкрайния дух. Те функционират само като посредници на съвместния извършител и са дарени с личност за служене в четирите категории. 265,3-24-1-3-1 върховни надзиратели на кръгове. 265,4-24142 спомагателни надзиратели на кръгове. 265,5-24153 вторични надзиратели на кръгове. 265,6-24164 третични надзиратели на кръгове. 265,7-24-1-7 броят на върховните надзиратели на Хавуна и на спомагателните надзиратели на 7-те свръхвселени е постоянен, нови същества от тези категории не се създават. Върховните надзиратели са 7 и са разположени в направляващите светове на 7-те кръга на Хавуна. Кръговете на 7-те свръхвселени се намират под ръководството на изумителната група от 7-те спомагателни надзирателя, чието резиденции са разположени в 7-те райски сфери на безкрайния дух в световете на 7-те върховни администратора. От тук те наблюдават кръговете на свръхвселенското пространство и ги управляват. 265,8-24-1-8 тук, в райските сфери на духа, 7 спомагателни надзиратели на кръгове под ръководството на върховните администратори обединяват своите усилия с първата категория върховни енергийни центрове, което се изразява в подрайската координация на всички материални и духовни кръгове, отиващи към 7-те свръхвселени. 265,9-24-1-9 вторичните надзиратели, предназначени за вселените на времето и пространството, се намират в столичните светове на всяка свръхвселена. Големите и малки сектори са административни подразделения на правителствата на свръхвселената, но нямат отношение към контрола над духовната енергия. Аз не зная какъв е общият брой на вторичните надзиратели на кръгове в голямата вселена, но на Увърса такива същества наброяват 84691.
Вторични надзиратели продължават да бъдат създавани, от време на време те се появяват в световете на върховните администратори в групи от по 70 същества. Ние ги получаваме по заявка във връзка с подготовката за учредяване на отделни кръгове духовна енергия и свързваща физическа енергия за зараждащите се вселени, които са под наша юрисдикция. 265.10.24.1.1.0 третичните надзиратели на кръгове функционират в столичните светове на всяка локална вселена. Както и вторичните надзиратели, тази категория продължава да се създава и да се попълва от групи от по 700 същества. Те се назначават в локалните вселени от извечно древните. 266.1.2.4.1.1.1 надзирателите на кръгове са създадени за изпълнението на специфични функции и те вечно служат в групите на своето изначално назначение. Несменяеми по ротации, те прекарват векове в изследвания на проблеми, открити в световете им на назначение. Например, третичният надзирател на кръгове номер 572842 функционира в Селвингтон от времето на появяване на първата концепция за вашата вселена и е член на личния щат на Михаил Небадонски. 266.2.2.4.1.1.2 както в локалните вселени, така и в вселените на върховното ниво надзирателите на кръгове насочват всички заинтересувани същества към съответните кръгове за транслация на всякакви духовни послания и преместване на всякакви личности. В своята дейност по наблюдение над кръговете тези умели същества използват всички фактори, сили и личности от вселената на вселените. Те използват неразкрити, върховни духовни управляващи кръгове и получават квалифицирана помощ от многобройни групи личности на безкрайния дух. Именно те изолират еволюционния свят, ако планетарният принц въстане против всеобщия баща и неговия наместник сина. Те могат да изключват всеки свят от някои вселенски кръгове от повиш духовен порядък, но са неспособни да анулират материалните потоци на управляващите енергията. 266.3.2.4.1.1.3 отношението на надзирателите на вселенските кръгове към духовните кръгове напомня отношението на управляващите вселенската енергия към материалните кръгове. И двете категории се допълват една друга, в съвкупност осигурявайки надзора за всички духовни и всички материални кръгове, които могат да се управляват от създания. 266.4.2.4.1.1.4 в определена степен надзирателите на кръгове осъществяват надзор над тези кръгове. На разума, които са свързани с духа, до голяма степен така, както управляващите енергиите оказват известно влияние върху тези аспекти на разума, които са свързани с физическата енергия, т.е. на механичния разум. Като цяло функциите на всяка категория се разширяват за сметка на обединяване с противоположната, но кръговете на чистия разум не се отнасят към компетенциите на нито една от страните. Няма между тези категории и взаимна координация, в цялата си разностранна дейност надзирателите на вселенските кръгове се подчиняват на седемте върховни управляващи енергиите и техните подчинени. 266.5.2.4.1.1.5 независимо от това, че в пределите на съответните категории надзирателите на кръгове са напълно еднакви, всичките са различни индивиди. Те са истински личностни същества, но личност са получили не от Отеца. Този тип личности никога не се срещат в другите типове създания в течение на цялото съществуване на мирозданието. 266.6.2.4.1.1.6 Макар че вие ще ги познаете и ще се запознаете с тях по своя път към рая, лични взаимоотношения с тях няма да имате. Те са надзиратели на кръговете и изпълняват своите задължения строго и ефективно. Те поддържат отношения само с тези личности и същества, които контролират дейността, свързана с поверените им кръгове. 2. Регистраторите на волеви създания. 266.7.2.4.2.1 Независимо от това, че космическият разум на всеобщия интелект знае за присъствието. И местонахождението на всички мислещи създания, във Вселената на Вселените се използва независим метод за отчет на всички волеви създания. 266.8.2.4.2.2 Регистраторите на волеви създания са особено завършено творение на безкрайния дух, техният общ брой ни е неизвестен. Те са дарени със способността да поддържат безупречна синхронност с системата на отразяване на свръхвселените и в същото време притежават лична чувствителност към разумната воля и способност да реагират на нея. Използвайки не съвсем понятен метод, тези регистратори незабавно осъзнават раждането на воля във всяка точка на голямата вселена. Затова те винаги могат да ни предоставят изчерпателна информация за броя, природата и местонахождението на всички волеви създания във всеки регион на централното творение и седемте свръхвселени. Но в рая ги няма, тук липсват потребности от техните услуги. На рая знанието е присъщо, божествата знаят всичко. 267.1.2.4.2.3.7 регистратура на волеви създания действат в Хавуна, по едно във всеки от направляващите световете нейни кръгове.
Освен тях и резервните същества от дадената категория, намиращи се в райските светове на духа, дейността на всички регистратори на волеви създания се отнася към юрисдикцията на извечно древните. 267,224 на регистратура на волеви създания, управляващ със своята служба от столичния свят. На свръхвселената се подчиняват много хиляди регистратори, по един в столицата на всяка локална вселена. Всички личности от дадена категория са еднакви, като се изключат тези, които се намират в направляващите светове на Хавуна и седемте управляващи съответните служби в свръхвселените. 267,324,25 в седмата свръхвселена има 100 000 регистратура на волеви създания. Това са само. Тези същества, които са запазени за локалните вселени, тук не влиза личният щат на Осатия, главата на всички регистратури на Урвонтум. Както и другите глави на свръхселени, Осатия не взема непосредствено участие в регистрацията на волята на разумни създания. Той е настроен само за приемане на информация от своите подчинени във вселените на Урвонтум, така той действа като величествена личност, сумираща техните отчети, постъпващи от столиците на локалните творения. 267,4,24,26 на основание регистрациите, приети от личността Осатия, официалните архивари Осина. Оверса включват в своите документи периодическа информация за статута на свръхселената. Такива регистрационни данни се отнасят само към свръхселената, тези отчети не се предават нито в Хавуна, нито в Рая. 267,5,24,27 както и другите волеви създания, хората интересуват регистраторите на волеви създания. Само в смисъла на регистрацията на факта поява на волята. Те не се занимават с описанието на вашия живот и дела, не трябва да ги бъркате с архивариусите. Орвонтунският регистратор на волеви създания на Небадон номер 81412, намиращ се сега в Селвинтон, в този момент знае за вашето живо присъствие на Урантия и лично го осъзнава. Той ще фиксира вашата смърт, щом прекратите съществуването си като волево създание. 267,6,24,28 регистратурите на волеви създания отбелязват появата на ново волево създание след извършването на първия волеви акт, те регистрират смъртта на волевото създание след последната проява на воля. Частичната проява на воля, наблюдавана в реакцията на някои висши животни, не се отнася към областта на регистраторите. Те водят отчет само на пълноценните волеви създания и реагират само на проявите на волята. Как именно те извършват тази регистрация, ние не знаем. 267,7,24,29 тези същества винаги са били и винаги ще бъдат регистратори на волеви създания. Във всяка друга сфера на дейност във Вселената те биха били относително безполезни. Своите функции те изпълняват безупречно, никога не допускат простъпки и не фалшифицират факти. И независимо от своите забележителни способности и невероятни пълномощия, те са личности, те притежават характерно духовно присъствие и форма. 3. Лични помощници на безкрайния дух. 268,1,24,31 ние не разполагаме с достоверна информация за времето или характера на сътворяването на личните помощници. Вероятно са цял легион, но точният им брой на Оверса е неизвестен. По скромни оценки, основани на това, какво ни е известно за техния труд, аз съм готов да предположа, че цялата им категория се изчислява на много трилиони. Ние се придържаме към мнението, че няма количествени ограничения при сътворяването на лични помощници от безкрайния дух. 268,2,24,3 личните помощници на безкрайния дух съществуват изключително за съдействие на райското присъствие на третото лице на Божеството. Независимо от това, че помощниците са прикрепени към безкрайния дух и са разположени в рая, те постоянно извършват мълниеносни премествания в пространството, достигайки и най-отдалечените кътчета на творението. Всяко разширяване на кръговете на съвместния извършител може да се съпровожда с поява на лични помощници, изпълняващи разпорежданията на безкрайния дух. Те пресичат пространството по начин, твърде подобен на този, който използват единичните посланици, но не са личности в този смисъл на думата, в който са личности посланиците. 268,3,24,3,3 всички лични помощници са равни и идентични, при тях няма различия в индивидуалността. Макар че за съвместния извършител те са истински личности, на другите същества им е трудно да ги смятат за такива, в тях няма духовно присъствие, което да бъде възприемано от останалите духове. Съществата с райски происход винаги усещат близост с такива помощници, но ние не забелязваме личностно присъствие. Отсъствието на очевидна форма ги прави несъмнено още по-полезни за третото лице на Божеството. 268,4,24,34 това са практически единствените от всички разкрити ви категории духовни същества, водещи своето начало от безкрайния дух,
с които вие няма да се срещнете при възвисяването си към рая. 4. Спомагателните инспектори. 268,5, 2, 4, 4, 1 намиращите се в 7-те райски сфери на безкрайния дух, 7 върховни администратура изпълняват съвместно функциите на административния съвет на свръхуправляващи за 7-те свръхселени. Спомагателните инспектори са въплъщение на властта на върховните администратори за локалните вселени на времето и пространството. Тези върховни наблюдатели на локалните творения са съвместно потомство на безкрайния дух и 7-те главни духа на рая. 700 000 инспектори са снабдени с личност в изворите на вечността и техният резервен корпус се намира в рая. 268,6, 2, 4, 4, 2 спомагателните инспектори се трудят под непосредственото ръководство на 7-те. Върховни администратура и са техни лични и могъщи представители в локалните вселени на времето и пространството. Столичната сфера на всяка локална вселена има свой инспектор, поддържащ тясна връзка с местните извечно едини. 268,7, 2, 4, 4, 3 спомагателните инспектори получават отчети и препоръки само от своите подчинени упълномощените стражи, разположени в столиците на локалните системи от обитаеми светове. На свой ред инспекторите са подотчетни само на своя непосредствен началник, върховния администратор на съответната свръхселена. 5. Пълномощните стражи. 268,8, 2, 4, 5, 1 пълномощните стражи са координиращи личности и са свързани с 7-те върховни администратура. Безкрайният дух ги е снабдил с личност в рая за изпълнение на специални задания. Техният брой е постоянен и е точно 7 милиарда. 269,1, 2, 4, 5, 2 подобно на спомагателния инспектор, представляващ 7-те върховни администратура в цялата локална вселена. Всяка от 10-те хиляди системи на локалното творение има свой пълномощен страж, непосредствен представител на далечния върховен съвет за свръхуправление в 7-те свръхселени. Стражите, изпълняващи своите задължения в правителствата на локалните системи на Орвонтон, действат под непосредственото ръководство на седмия върховен администратор, координатора на седмата свръхвселена. Но по своята административна организация всички стражи, насочени в локалната вселена, се подчиняват на намиращия се в нейната столица спомагателен инспектор. 269,2, 2, 4, 5, 3 в пределите на локалното творение пълномощните стражи са подложени на ротации, сменяйки се обикновено веднъж на 1000 години от локалното време и получавайки назначения в нови системи. Те се отнасят към броя на върховните личности, намиращи се в столицата на системата, но никога не вземат участие в обсъждането на проблемите на съответната система. В локалните системите заемат длъжността ръководител на съветите на 24-те администратура, произхождащи от еволюционните светове, но иначе смъртните почти не общуват с тях. Практически всички свои усилия стражите насочват към това, спомагателните инспектори да получават изчерпателна информация за всичко, което е свързано с благополучието и състоянието на поверената им система. 269,3, 2, 4, 5, 4 изпращайки съобщения на върховните администратори, пълномощните стражи и спомагателните инспектори не се свързват с столичните светове на свръхселената. Те се подчиняват само на върховния администратор на съответната свръхселена, те действат независимо от администрацията на извечно древните. 269,4, 2, 4, 5, 5 заедно с омниафините и множеството неразкрити личности върховните администратори, спомагателният инспектор и пълномощните стражи образуват ефективна, пряка, централизирана и обширна система на съвещателно-административна координация на цялата голяма вселена неща и същества. 6. Придружителите на смъртните кандидати. 269,5, 2, 4, 6, 1 като група придружителите на смъртните кандидати са организатори и ръководители на Върховния университет за юридическо образование и духовна подготовка, които са толкова важни за постигането на вековните цели на смъртните, Бог, покоят, а след това вечността, протичат под знака на съвършеното служене. Тези високоличностни същества са получили названието си поради характера и целите на своята дейност. Те са посветени изключително на задачата превеждане на странстващи, пристигнали от свръхселените на времето посредством курс на обучение в Хавона, с цел да се подготовят възходящите странстващи за приемане в рая и корпусите за завършили. 269,6, 2, 4, 6, 2 трудът на тези придружители на смъртни кандидати за мен не са забранена тема, но той е толкова ултрадуховен, че аз изпадам в отчаяние от своята неспособност да създам в материалния разум адекватна представа за тяхната разнообразна дейност. В обитаемите светове, след разширяване на своето зрение и освобождаване от пътя на материалните сравнения, вие ще можете да започнете постигането на тези реалности, които очите не виждат и ухото не чува, и които не идват на ума на човека, това, което Бог е приготвил за онези, които обичат тези вечни истини.
вие не винаги ще бъдете толкова ограничени във възможностите на своето зрение и духовно постижение. 270,1-2-4-6-3 придружителите на смъртни кандидати превеждат странстващите на времето през седемте кръга на хавунските светове. Придружителят, който ви посреща в приемния свят на външния кръг, остава с вас по време на цялото пътешествие по небесните кръгове. Макар че в течение на пребиваването си в милиард светове вие ще общувате с безкрайно множество други личности, този придружител ще ви съпровожда чак до завършването на вашето придвижване в Хавуна и ще стане свидетел на вашето последно потопяване в съня на времето, съня на прехода във вечността към райската цел, където след вашето пробуждане ще ви поздрави райският спътник, получил задачата да ви посрещне и вероятно да остане с вас чак до вашето зачисляване в корпуса на завършилите. Смъртни. 270,2-2-4-6-4 броят на придружителите на смъртните кандидати не се вмества в човешкото съзнание, а нови такива същества продължават да се появяват. Техният произход е загадъчен. Тези същества не са вечни, те тайнствено възникват при необходимост. В световете на Централната Вселена не се споменава нищо за придружителите на смъртните кандидати чак до този далечен ден, когато първият смъртен странстващ достигнал външния пояс на Централното Творение. В този момент, когато той пристигнал в направляващия свят на външния кръг, с дружеско приветствие към него се обърнал Емалвориан, първият от придружителите на смъртни кандидати, който по-настоящем е председател на техния върховен съвет и глава на обширната просветителска организация на придружителите. 270,3-2-4-6-5 в райските архиви на Хавуна, в раздела «Озаглавен придружители на смъртни кандидати» има следното вписване. 270,4-2-4-6-6 и Емалвориан, първият от този ред, се обърнал към открилия Хавуна. Странстващ с думи на приветствие и наставления и започвайки от външните кръгове на изходния опит, крачка по крачка го превел по кръговете, докато той не застанал пред самото присъствие на източника и целта на всички личности и не пресякал райската граница на вечността. 270,5-2-4-6-7 в онова далечно време аз бях в разпореждане на извечно древните на Увеса и всички. Ние се зарадвахме от увереността, че някога и странстващите от нашата свръхселена ще достигнат Хавуна. Векове са ни учили, че еволюционните създания на времето ще достигнат рая и взрив от неописуем възторг разтърси небесата, когато първият странстващ действително пристигна в Хавуна. 270,6-2-4-6-8 името на този първи странстващ, открил Хавуна, е Гранд Фанда. Той пристигна от 341, та планета на 84, та система от 62, то съзвездия на 1131, та локална вселена, която се намира в първата свръхселена. Неговото пристигане е послужило като сигнал за създанията от Транслационната служба във Вселената на Вселените. До тогава са действали само системите за далечна връзка с свръхселените и локалните вселени, но появата на Гранд Фанда при вратите на Хавуна ознаменува учредяването на триумфалните пространствени съобщения, назовани така, защото първото съобщение, предадено по системата за далечна връзка с Вселената, било известието за пристигането в Хавуна на първото еволюционно същество, достигнало тези врати, които откриват пътя към целта на неговия възход. 270,7-2-4-6-9 съпровождащите никога не напускат световете на Хавуна, те са посветени на служене на випускниците на времето и пространството. Някога вие лично ще се срещнете с тези благородни същества, ако само не се откажете от надеждния и безупречен план, предназначен за осигуряване продължаването на вашия живот и възход. 7. Произходът на придружителите на смъртните кандидати. 270,8-2-4-7-1 Макар че еволюцията не е присъща на Централната Вселена, ние предполагаме, че придружителите са усъвършенствани и по-опитни членове на друга категория създания на Централната Вселена – хавонските подчинени. Придружителите демонстрират толкова широко участие и такава способност за разбиране на възвисяващите се създания, че ние сме уверени. Тяхната култура е следствие на действителното служене в световете на свръхселените като хавонски подчинени на всеобща служба. Ако този възглед е погрешен, то как тогава може да се обясни постоянното изчезване на старшите или по-опитни подчинени? 271,1-2-4-7-2 в течение на дълго време даден подчинен отсъства от Хавуна, изпълнявайки многобройни задачи в свръхселената, след което се връща вкъщи, бива удостоен с личен контакт с централното светене на рая, приема се в обитията на светещите личности, изчезва от полезрението на своите духовни братя и повече никога не се завръща при тях. 271,2-2-4-7-3 При завършването на службата си в свръхселената и завръщането му в Хавуна подчиненият може нееднократно да бъде приеман в божествените обятия, превръщайки се просто във възвишен подчинен.
Обятията на светещите личности не означават задължително превръщане на сервитела в придружител на смъртни кандидати, но около една четвърт част от тези, които достигат до божествените обятия, никога не се връщат в световете за ново служене. 271,3-24-7-4 във Върховния архив намираме ред свидетелства, подобни на следното. 271,4-24-7-5 и подчинен номер 84284268284672 на Хавуна, на име Судна, се завърна. От служба в свръхселената, беше прият в рая, позна отеца, премина през божествените обятия и изчезна. 271,5-24-7-6 когато в архива се появи подобно вписване, то означава, че пътят на подчинения е завършен. Но след общо 3 мига, малко по малко от 3 дни по вашето време, на външния кръг на Хавуна, спонтанно, се появява нов придружител на смъртни кандидати. А броят на придружителите? С незначителна разлика, причина за която със сигурност са съществата, намиращи се в процес на превръщане, с точност съответства на броя на изчезналите подчинени. 271,6-24-7-7 има още една причина, позволяваща да се предполага, че придружителите на смъртни кандидати са еволюиращи хавонски подчинени. Тази причина е в неизменната взаимна привързаност между придружителите и свързаните с тях подчинени. Взаимното разбиране и разположение на тези вероятно различни категории същества са напълно необясними. Тяхната взаимна преданост служи като въодушевяващ пример за другите. 271,7-24-7-8-7 те главни духа и свързаните с тях 7 върховни управляващи енергията са съответствено личните вместилища на потенциала на разума и енергийния потенциал на върховното същество, с които то поне за сега, все още не се разпорежда лично. И когато тези райски партньори си сътрудничат един с друг за създаването на хавонски подчинени, на последните са присъщи някои аспекти на върховността. Така хавонските подчинени в действителност са отражение. В съвършената централна вселена на някои еволюционни потенциални възможности на пространствено-времевите сфери, при което цялата съвкупност на тези възможности се проявява тогава, когато подчиненият претърпи трансформация и пресъздаване. Ние предполагаме, че тази трансформация става в отговор на волята на безкрайния дух, който несъмнено действа от името на Върховния. Придружителите на смъртните кандидати не се създават от върховното същество, но всички ние смятаме, че емпиричното божество има някакво отношение към процесите, водещи към появата на тези същества. 271,8-24-7-9 пресичана от възходящи смъртни, днес Хавуна в много отношения се отличава от Централната Вселена, съществувала до появата на Гранд Фанда. Пристигането в кръга на Хавуна на възходящ смъртен послужи като начало на мащабни промени в Централното Божествено Творение, несъмнено започнати от Върховното Същество, Бога на еволюционните създания, в отговор на появата на първото от неговите емпирични деца от 7-те свръхселени. Създаването на придружителите на смъртни кандидати, заедно с сътворяването на третичния свръхнафим, е признак за дейността на Бог Върховния. 272,1-24-7-1-0 представено от Божествен съветник на Увърса. Книгата Орантия. Документ 25. Пространствените воинства на посланиците. 273,1-25-0-1 пространствените воинства на посланиците заемат промеждутъчно положение в семейството на безкрайния дух. Тези разностранни същества са свързващо звено между върховните личности и попечителските духове. Воинството на посланиците включва следните категории небесни същества. 273,2-25-0-2-1 хавонски подчинени. 273,3-25-0-3-2 всеобщи миротворци. 273,4-25-0-4-3 юридически съветници. 273,5-25-0-5-4 пазители на райските архиви. 273,6-25-0-6-5 небесни архивариуси. 273,7-25-0-7-6 емурантийни спътници. 273,8-25-0-8-7 райски спътници. 273,9-25-0-9 от 7-те изредени групи само 3 подчинените, миротворците и емурантийните спътници, са създадени като такива. Останалите 4 представляват нива, които могат да бъдат постигани от различните ангелски категории. Воинствата на посланиците изпълняват разнообразна служба във Вселената на Вселените в съответствие с присъщите им свойства и придобит статут, но те винаги се намират под ръководството на тези, които управляват световете на тяхното назначение. Едно – хавонските подчинени.
273,10251, макар в централната вселена тези промеждутъчни създания да се наричат подчинени, те не са прислуга, слуги в неодобрителния смисъл на думата. В духовния свят няма такова понятие като черна работа, всяко служене е свято и радостно и върховните категории същества не гледат от високо на низшите категории от битието. 273,11251, хавунските подчинени са съвместно творение на седемте главни духа и техните партньори, седемте върховни управляващи енергията. Този творчески съюз е най-голямото приближаване към модела за целия ред последователни възпроизвеждания от двойствен тип в еволюционните вселени от създанията ясна утринна звезда в съюз с Сина Създател и Съзидателния дух до създаването на потомство в подобни на Урантия светове. 273,12251, броят на подчинените е огромен, а нови същества се създават постоянно. Те се появяват на групи от по 1000, подчинени на третия миг след обединяването с главните духове и върховните управляващи енергията, в тяхната съвместна сфера в един от далечните сектори в северната част на рая. Всеки четвърти подчинен се отнася към по-физическия тип, отколкото останалите, това значи, че 750 подчинени от всеки 1000 съответстват на духовния тип, но същевременно 250 по своята природа са полуфизически същества. Тези четвърти създания до някъде напомнят материалните същества, материални в хавонски смисъл, притежавайки по голямо сходство с управляващите физическата енергия, отколкото с главните духове. 274,1251 в личностните взаимоотношения духовното преобладава над материалното, макар това да не се наблюдава на днешната Урантия, законът за преобладаване на духовното се проявява и в създаването на хавонски подчинени, установилото се съотношение е равно на три духовни същества към едно полуфизическо. 274,2251 все нови и нови подчинени, заедно с нови придружители на смъртните кандидати, преминават подготовителни курсове, действащи постоянно на всички кръгове на хавуна под ръководството на старшите придружители. След това придружителите получават назначения, съответстващи най-добре на техните възможности, а доколкото биват два типа духовен и полуфизически, това малко ограничава сферата на дейност на тези разностранни същества. Във висшите или духовни групи подчинените избирателно се назначават в служба на бащата, сина и духа, а също и на седемте главни духа. От време на време те биват насочвани на големи групи, за да служат в образователните светове, обкръжаващи столичните сфери на седемте свръхселени. Светове е посветени на завършващата подготовка и развитие на духовната култура на възходящите създания на времето, които се готвят за възвисяване по кръговете на хавуна. Както духовните подчинени, така и техните по-физически събратя биват назначавани и като помощници, и като партньори на придружителите на смъртните кандидати, помагайки и наставлявайки различните категории възходящи създания, които са достигнали хавуна и се стремят да достигнат рая. 274,3251,6 хавунските подчинени и придружителите на смъртните кандидати са трансцендентално. Предани на своето дело и се отнасят един към друг с трогателна нежност, макар това чувство да е духовно, вие можете да го разберете само при сравняване с феномена човешка любов. Разделата на подчинените с придружителите, а това се случва нерядко, когато подчинените биват изпращани за изпълнение на мисия отвъд пределите на централната вселена, е изпълнена с божествен патос, но те се разделят с радост, а не с тъга. Но същата удовлетворение радост от изпълнението на върховния дълг е върховно чувство за духовните същества. Тъгата няма място при осъзнаването на достойно изпълнение божествен дълг. И когато възходящата душа на човека застане пред върховните съдии, притежаващи вечна сила, решението ще се основава не на материален успех или на количествени постижения. Звучащата във върховните съдилища присъда гласи: «Браво, добър и предан слуга, ти прояви преданост в главното, нека ти се подчинят вселенските реалности». 274,4251,7 при служенето в свръхвселената хавунските подчинени винаги биват назначавани в сфера, която може да бъде оглавявана от този главен дух, с когото имат най-голямо сходство в общите и специални духовни прерогативи. Те служат само в образователните светове, обкръжаващи столиците на седемте свръхвселени и според последния увърски отчет, почти 138 милиарда сервители са оказвали помощ на 490 столични спътника. Те участват в безброй видове дейности, свързани с работата на образователните светове и са обединени в свръхуниверситетите на свръхвселената Орвонтон. Тук те са ваши спътници, те са се спуснали от висините, които ще станат вашият следващ етап, за да ви познаят, да ви изпълнят с чувство за реалност и увереност във вашето бъдещо завършване на курса по подготовка във вселените на времето и преместването ви в световете на вечността. И в това общуване подчинените придобиват този предварителен опит от служенето на възходящите създания на времето, който ще се окаже така полезен в техния следващ
Труд на кръговете на Хавуна като помощници на придружителите на смъртни кандидати или като преобразувани подчинени в ролята на самите придружители. 2. Всеобщите миротворци. 275.1.2.5.2.1. Създаването на всеки хавонски подчинен се съпровожда от появата на 7 всеобщи миротворци по един във всяка свръхселена. Този съзидателен акт използва определен свръхселенски метод за отразяваща реакция на протичащите в рая процеси. 275.2.2.5.2.2. В столичните светове на 7-те свръхселени действат 7 отражения на 7-те главни духа. Не е лесно да се заемеш с описанието на природата на тези отразяващи духове. Адресирайки това описание към материалния разум. Те са истински личности, при все това всеки член на свръхселенска група е съвършено отражение само на един от 7-те главни духа. Всеки път, когато главните духове се обединяват с управляващите енергията за създаване на групата хавонски подчинени, във всяка от свръхселенските групи се извършва едновременно съсредоточаване на един от отразяващите духове и веднага в столичните светове на свръхтворенията се появява равен брой пълноценни всеобщи миротворци. Ако при създаването на подчинени инициативата принадлежи на седмия главен дух, то миротворците се появяват в недрата само на отразяващия дух от седма категория и паралелно със създаването на 1000 подчинени от орвонтонски тип в столицата на всяка свръхселена се появяват 1000 миротворци от седма категория. В резултат от тези процеси, отразяващи седмократната същност на главните духове, възникват 7 създадени категории миротворци, служещи във всяка свръхселена. 275.3.2.5.2.3. Миротворците с предрейски статут не могат да служат взаимозаменяемо в свръхселените, те са ограничени в сегмента на своето създаване. Така всеки свръхселенски корпус, седмата част от всяка от създадените категории, прекарва доста продължително време под влиянието на един от главните духове, изключвайки останалите, тъй като макар всичките 7 да са отразени в столиците на свръхселените, само един е доминиращ във всяко свръхтворение. 275.4.2.5.2.4. Всяко от 7-те свръхтворения действително е наситено с този от главните духове, който кове неговата съдба. Така всяка свръхселена става подобие на гигантско огледало, отразяващо природата и характера на оглавяващия я главен дух, което се повтаря във всяка дъщерна локална вселена чрез присъствието и дейността на съзидателните майчински духове. Влиянието на такава среда върху еволюционния растеж е толкова голямо, че в своя след свръхселенски живот миротворците изразяват в съвкупност 49 емпирични подхода или постижения, всяко от които обхваща само един аспект, т.е. явява се непълно, но които в съвкупност взаимно се допълват един друг и проявяват тенденцията да обхванат кръга на върховността. 275.5.2.5.2.5. Във всяка свръхселена всеобщите миротворци се оказват по необикновен и естествен начин разбити на групи от по 4 същества обединения, в които те продължават да изпълняват службата си. Трима члена на такава група се отнасят към духовните личности, един както и четвъртият член в групите на подчинените към полуматериалите. Група от 4 миротворци представлява миротворческа комисия и се състои от следните същества. 275.6.2.5.2.6.1. Съдия арбитър. Миротворец, признат единодушно от останалите трима за най-компетентен и квалифициран за изпълнение задълженията на главен съдия на групата. 275.7.2.5.2.7.2. Дух адвокат. Назначава се от съдията арбитър за събиране на факти и защита на правата на всички личности, имащи някакво отношение към съдопроизводството на миротворческата комисия. 276.1.2.5.2.8.3. Божествен изпълнител. Миротворец, който по силата на своя произход е способен да влиза в контакт с материалните създания на световете и да изпълнява взетите от комисията решения. Божествените изпълнители и четвъртите полуматериални създания, в значителна степен, макар и не изцяло, са достъпни за ограниченото зрение на смъртните създания. 276.2.2.5.2.9.4. Архивариус. Последният член на комисията автоматически става архивариус, секретар на съда. Той отговаря за задължителната подготовка на всички документи за архивите на свръхвселената и локалната вселена. Ако комисията служи в еволюционен свят, то с помощта на изпълнителя се изготвя трети отчет за физическите архиви на правителствата на системата, към чиято юрисдикция се отнася даденият свят. 276.3.2.5.2.1.0. В заседанията на комисията участват трима нейни члена, тъй като адвокатът не взема участие в съдопроизводството и се връща само за изготвянето на съвместното съдебно решение при завършване на слушането на делото. Затова тези комисии понякога се наричат арбитражни тричленки. 276.4.2.5.2.1.1. Миротворците внасят огромен принос в благополучното развитие на Вселената на Вселените.
Пресичайки пространството с тройната скорост на серафическите същества, те служат в световете като мобилни съдилища комисии, предназначени за бързо решаване на второстепенни проблеми. Ако не бяха тези мобилни и във висша степен справедливи комисии, съдилищата на сферите щяха да бъдат безнадежно претоварени с второстепенни конфликти от обитаемите светове. 276,5252012 тези арбитражни тричленки не се занимават с проблема за вечността, техните решения. Никога не подлагат на опасност душата, вечното бъдеще на създанието на времето. Миротворците нямат отношение към въпроси, излизащи извън рамките на тленното съществуване и космическото благополучие на създанията на времето. Но ако комисията приеме въпроса за разглеждане, нейните решения са винаги единодушни и окончателни, решенията на съдиите арбитри не подлежат на обжалване. 3. Широкомащабното служене на миротворците. 276,6253.1 Центърът на миротворците се намира в столицата на съответната свръхвселена, където е разположен техният главен резервен корпус. Спомагателните резервни корпуси се разполагат в столиците на локалните вселени. По-младите и по-малко опитни миротворци започват служене в светове, които, подобно на Урантия, се намират на ниска степен на развитие и преминават към разглеждане на по-сложни проблеми след натрупването на известен опит. 276,7253.2 на миротворците е присъща абсолютна надеждност, нито един от тях не се е отклонявал от истинския път. Без да са непогрешими в мъдростта и съжденията, те се отличават с безусловна надеждност и неизменна преданост. Тяхна родина е столичният свят на свръхселената, където те се връщат, преминавайки следващите нива на вселенско служене. 276,8253.1 Миротворци на световете. Всеки път, когато ръководещи личности от индивидуалните светове се сблъскват с значителни трудности или се оказват в задънена улица предвид неспособност да изберат нужната процедура за конкретните условия и в случай, че делото не е достатъчно важно за предаване в редовните съдилища на света, то при получаване на петиции от две личности, по една от всяка страна, миротворческата комисия веднага пристъпва към изпълнение на своите задължения. 277,1253.4 Когато миротворците вземат такива административни и юридически дела за изучаване и произнасяне на решение, към тях преминава цялата власт. Но те не вземат решения, докато не бъдат представени всички показания и нищо не ограничава техните възможности да привлекат всякакви свидетели. Макар че техните решения е невъзможно да се обжалват, събитията се развиват така, че на определен етап комисията прекратява събирането на материал, прави заключение и предава делото в повисшите съдебни инстанции на съответния свят. 277,2253.5 Решенията на миротворците се завеждат в планетарния архив и при необходимост се осъществяват от божествен изпълнител. Неговата власт е огромна, както е голям и кръгът на неговата дейност в обитаемия свят. Божествените изпълнители умеят майсторски да превръщат това, което е, в онова, което то трябва да бъде. Понякога тяхната дейност е явно насочена към благополучието на съответния свят, но техните постъпки в световете на времето и пространството слабо се поддават на обяснение. Макар вземаните от тях решения да не противоречат нито на законите на природата, нито на установените обичаи на света, нерядко те извършват непонятни действия и използват мандатите на миротворците в съответствие с висшите закони на управление на съответната система. 277,325362 Миротворци на столиците на системите. След служенето в еволюционните светове комисиите, състоящи се от 4 миротворци, биват повишавани до служене в столичния свят на системата. Тук ги чака много работа и те се проявяват като точни приятели на хората, на ангелите и на другите духовни същества. Съдийските тричленки се занимават не толкова с разногласия между личности, колкото с различия между групи, а също и с недоразумения, възникващи между различни категории създания. Трябва да отбележим, че столицата на системата е населена както с духовни, така и с материални същества, а също и с същества от комбинирания тип, такива като материалните синове. 277,4253.7 В този момент, когато създателите пораждат еволюиращи, притежаващи свобода на избора еволюционни създания, се извършва отклонение от безупречността на божественото съвършенство. Това не може да не води до недоразумения и до необходимостта да се осигури справедливо съгласуване на обективните различия във възгледите. Всички ние трябва да помним, че премъдрите и всемогъщи създатели биха могли да превърнат локалните вселени в такова съвършенство, каквото е Хавуна. В централната вселена миротворческите комисии не са нужни. Но премъдрите създатели избрали друг път. Макар те да са сътворили вселени изобилстващи с различия и преизпълнени с проблеми, те осигурили механизма и средствата за съгласуване на всякакви различия и отстраняване на привидната неразбория.
277,5253883. Миротворци на съзвездия. След служене в системите, миротворците преминават към решаването на проблеми на ниво съзвездия, приемайки за разглеждане второстепенните конфликти, възникващи във взаимоотношенията на 100 системи от обитаеми светове. В столицата на съзвездието под тяхна юрисдикция попадат не толкова много дела, но да скучаят не им се налага. Посещавайки различни системи, те събират свидетелски показания и изготвят предварителни заключения. Ако разногласията са обективни, ако трудностите се обясняват с истински различия във възгледите и субективни различия в мненията, то независимо от малкия брой на въвлечените лица или тривиалностите на разногласията, миротворческата комисия винаги ще бъде готова да се произнесе със своя отсъждане по съответния проблем. 277,625394. Миротворци на локалните вселени. В своята по-широка дейност в локалната вселена миротворците оказват огромна помощ както на представителите на Мелхиседек и синовете Арбитри, така и на управителите на съзвездия и многобройните личности, имащи отношение към координацията и управлението на 100 съзвездия. Различните категории серафими и други същества, населяващи разположените в локалната вселена столични сфери, също се ползват от помощта и решенията на съдийските тричленки. 278,125310 практически е почти невъзможно да се обясни същността на разногласията, които могат да възникнат в частните дела на една система, съзвездие или вселена. Трудности действително възникват, но те изобщо не приличат на малките неприятности и незгоди на материалното битие в този живот, който съществува в еволюционните светове. 278,225315. Миротворци на малките сектори на свръхселените. От проблемите на локалните вселени миротворците преминават към изучаването на въпроси, възникващи в малките сектори на своята свръхселена. Колкото по-към центъра отиват, колкото повече се отдалечават от индивидуалните планети, толкова по-малко материални задължения остават за божествения изпълнител. Постепенно той започва да изпълнява новата роля на тълкувател на милосърдието и справедливостта и в същото време, бидейки полуматериален, помага на комисията като единно цяло да съхранява благожелателното отношение към материалните аспекти на разследването. 278,325316. Миротворци на големите сектори на свръхселените. С възхода на миротворците на нови нива продължава да се мени характерът на тяхната работа. Все по-рядко им се налага да изглаждат разногласия, все по-често те се занимават с това, да обясняват и разтълкуват тайнствени явления. Крачка след крачка съдиите се превръщат в 278,425313. Тълкуватели на тайнственото, съдиите стават учители-тълкуватели. Някога са съдили тези, които поради своето невежество допускали появата на трудности и недоразумения, сега те стават наставници на тези, които са достатъчно разумни и търпеливи, за да предотвратяват стълкновението на умовете и войните на мненията. Колкото повисша е образоваността на създанията, толкова повече уважение проявяват те към знанието, опита и мнението на другите. 278,525317. Миротворци на свръхселената. На това ниво миротворците придобиват равен статут, сега това са четирима арбитри-учители, отличаващи се с взаиморазбиране и съвършено изпълнение на своите задължения. Божественият изпълнител се лишава от наказателни функции и става физически глас на духовната тричленка. Тези миротворци и учители сега са експерти по отношение на повечето действителни проблеми и трудности, които се срещат при управлението на свръхселената. Затова те стават прекрасни съветници и мъдри учители на извисяващите се създания, които пребивават в образователните сфери, обкръжаващи столичните светове на свръхселените. 278,625315. Всички миротворци служат под общото наблюдение на извечно древните и непосредствено се подчиняват на спомагателните образи чак до своето превеждане в рая. В течение на пребиваването в рая те са подотчетни на главния дух, възглавяващ тяхната родна свръхселена. 278,725316. Регистрите на свръхселените не се занимават с разногласията на тези миротворци, които са излезли извън пределите на юрисдикцията на свръхтворението, а такива комисии са разхвърлени по цялата голяма вселена. Съгласно последното извлечение от Увърския регистър в Орвонтон действат почти 18 трилиона комисии, повече от 70 трилиона миротворци. Но това е само малка част от цялото това множество на миротворците, които са били създадени в Орвонтон. Техният брой е от много по-висок порядък, той е равен на общия брой на хавунските подчинени с поправка за превърнатите в придружители на смъртни кандидати. 279,125317. От време на време, с нарастването на броя на миротворците в свръхселената, те биват превеждани в Райския съвет за съвършенство, след което,
преобразувани от безкрайния дух, стават координационни корпуси на Вселената на Вселените възхитителна група същества, броят и ефективността на които постоянно нараства. Благодарение на емпиричния възход и подготовката в рая те придобиват уникална представа за формиращата се реалност на върховното същество и странстват по Вселената на Вселените, изпълнявайки специални задачи. Членовете на Миротворческата комисия никога не се разделят. Всичките четирима служат вечно заедно в първоначалния си състав, даже в своето прославено служене те остават четворка носители на космическия опит и усъвършенстваната емпирична мъдрост. Тяхното вечно обединение е въплъщение на върховното правосъдие на времето и пространството. 4. Юридическите съветници. 279,2254. Тези разумни същества с правен и юридически профил, представляващи света на духа, не били създадени като такива. Милион същества с най-строгум, избрани от безкрайния дух измежду ранните свръхнафини и умняфини, станали ядрото на тази обширна и разностранна група. И от незапомнени времена всички, които се стремят да станат юридически съветници, трябва да придобият практически опит по прилагането на законите за съвършенство към плановете за еволюционното творение. 279,3254. Юридическите съветници се набират измежду броя на следните категории личности. 279,4254-1. Свръхнафини. 279,5254-2. Секунафими. 279,6254-3. Тертиафини. 279,7254-6. 4. Умниафини. 279,8254-7-5. Серафими. 279,9254-8-6. Някои типове възходящи смъртни. 279,10254-9-7. Някои типове възходящи промеждутъчни създания. 279,11254-1-0 по-настоящем, ако не смятаме смъртните и промеждутъчните създания, приемани само временно, броят на юридическите съветници, регистрирани на Уверса и функциониращи в Орвонтон, е малко над 61 трилиона. 279,12254-1-1 юридическите съветници често действат като индивиди, но в сферите на назначение. Където се намират техните съвместни центрове, те са организирани в групи от по 7 съветника. Като минимум 5 члена от групата трябва да притежават постоянен статут, а двама могат да бъдат с временен. Възходящите смъртни и възходящите промеждутъчни създания служат в тези консултативни комисии в процеса на извисяването към рая, но те не карат курсове за професионална подготовка на юридически съветници и никога не стават постоянни членове на съответната категория. 279,13254-1-2 тези смъртни и промеждутъчни създания, които временно служат заедно с съветници, се избират за тази дейност благодарение на дълбоките им знания в областта на всеобщото право и висшата справедливост. В процеса на вашето придвижване към райската цел, в постоянното овладяване на нови знания и нови навици, вие винаги ще имате възможност да предавате придобитата мъдрост и опит на другите, в продължение на целия път към Хавуна вие ще изпълнявате ролята на ученик-учител. Вие ще си проправяте път през възходящите нива на обширния емпиричен университет, делейки новите знания с тези, които стоят на едно стъпало подолу от вас. Във всеобщата система на управление знанията и истината се признават за ваше достояние, едва след като демонстрирате способността и готовността си да ги споделите с другите. 280,12543 след продължителна подготовка и придобиване на практически опит всеки от попечителските духове със статут, повисш от херовим, може да получи постоянно назначение като юридически съветник. Всички кандидати биват приемани в тази категория доброволно, но поели веднъж такива задължения, те вече не могат да се откажат от тях. Само извечно древните имат право да прехвърлят съветници в други служби. 280,22514 обучението на юридически съветници, започнато в локалните вселени в колежите на Мелхиседек, продължава в съдилищата на извечно древните. След тази подготовка в свръхселената те преминават към школата на седемте кръга, намираща се в направляващите световете на кръговете на Хавуна. От направляващите световете те преминават в колежите по правна етика и метода на върховността, райската школа за подготовка и усъвършенстване на юридически съветници. 280,32514 тези съветници са не просто експерти в областта на правото, те изучават и преподават. Приложно право законите на Вселената, приложени към живота и съдбите на всички обитатели на обширните региони на необятното творение.
С течение на времето те стават живите юридически библиотеки на времето и пространството, те предотвратяват безкрайни неприятности и ненужни забавения, като разказват на създанията на времето за такива форми и видове процедури, които са най-приемливи за управителите на вечността. Те могат да споделят с тружениците на пространството съвети, позволяващи им да постъпват в съгласие с изискванията на рая. Това са учителите, които обясняват на всички създания методите на създателите. 280,4254416 Тази жива енциклопедия на приложното право е невъзможно да се създаде. Такива същества трябва да се сформират върху основата на практическия опит. Безкрайните божества са екзистенциални, което компенсира липсата на опит. Те знаят всичко още преди опита, но не. Предават това неемпирично знание на своите подчинени. 280,5254417 Задачата на юридическите съветници е да се предотвратява забавянето, да съдействат. За прогреса, да се стремят да постигнат успеха. Във всяко дело има най-добър и правилен път, съвършен начин за постигане на всяка цел, божествен метод, и тези съветници знаят как да ориентират всеки от нас към този по-добър път. 280,6254,18 Тези необикновено мъдри и полезни същества са винаги тясно свързани с службата и дейността на всеобщите цензури. Корпусът на умелите съветници се намира под разпореждането на представителите на Мелхиседек. Управителите на системи, съзвездия, вселени и сектори на свръхвселените са щедро осигурени от към тези юридически или консултативно-правови разумни създания на духовния свят. Специална група изпълнява задълженията на юридическите съветници на носителите на живот, като ги консултира по отношение на допустимите предели, до които могат да се отклоняват от установения порядък за разпространяване на живота, както и по отношение прерогативите и мащабите на тяхната дейност. Те са съветниците на всички класове същества по въпросите на правилното използване на всички методи и процедури на духовния свят. Но те нямат лични и непосредствени отношения с материалните създания на световете. 280,7254,19 Освен да дават процедурно-правови консултации, юридическите съветници в равна степен са посветени и на адекватното тълкуване на всички закони на материята, разума и духа, имащи отношение към създадените същества. От техните услуги могат да се ползват въобщите миротворци и всички онези, които се стремят да познаят истината на закона, с други думи да познаят на каква реакция на Върховното Божество може да се разчита в дадената ситуация, разполагайки с фактори от установилия се физически, интелектуален и духовен порядък. Те се опитват да хвърлят светлина даже върху методите на крайния. 281,12540 Юридическите съветници са отбрани и изпитани същества, на мен никога не ми се е случвало да чуя, че някой от тях се е отклонил от пътя. В архивите на Увърса няма нито едно споменаване за привличането им към съд поради нарушаване на божествените закони, които те толкова умело интерпретират и толкова убедително разясняват. Няма предели за областта на тяхното служене, точно както с нищо не е ограничена тяхната еволюция. Те си остават съветници чак до вратите на рая, цялата вселена на закона и опита е открита за тях. 5. Пазителите на райските архиви 281,2255 Някои старши главни архивариуси от числото на третичните свръхнафими на Хавуна се избират като пазители на архивите, завеждащи официалните архиви на Острова на Светлината. Тези архиви са противопоставени на живите свидетелства, които се съдържат в разума на хранителите на знанията, наричани понякога жива енциклопедия на рая. 281,3255 Регистриращите ангели на обитаемите планети са източник на всеки отделен запис, който е запазен. Във вселените действат и други архивариуси, записващи както формална, така и жива информация. От Урантия до Рая се срещат и двата типа записи. В локалната вселена писмената информация преобладава над живата, в Рая има повече живи свидетелства, а на Увърса в равна степен се срещат както единият, така и другият тип. 281,4253 Всяко значително събитие в организирания и обитаем свят подлежи на регистрация. Докато събитията с предимно локално значение се регистрират само в локалния архив, по-важните събития на планетите, системите и съзвездията в Небадон, имащи значение за цялата Вселена, се предават в Селвингтон, а от столиците на локалните вселени постъпва информация, подлежаща на регистрация на по-високо ниво и имаща отношение към правителствата на секторите и свръхвселената. Съответен общ архив, съдържащ информация за свръхвселената и Хавуна, има и в Рая. Това съвкупно историческо повествование за вселената на вселените се намира във владение на възвишените третични свръхнафини. 281,5254 Макар някои от тези същества да са били насочени в свръхвселените като завеждащи архивите ръководители на небесните архивариуси, нито един от тях не е бил прехвърлен от списъците с постоянни членове от своята категория. 6. Небесните архивариуси
81,625561. Тези същества водят двойна документация, състояща се от духовен оригинал и полуматериален дубликат, който може да се сравни с направен под индиго екземпляр. Това става възможно благодарение на тяхната специфична способност да манипулират едновременно както духовната, така и физическата енергия. Небесните архивариуси не се създават като такива, те са възходящи серафини на локалните вселени. Те биват приемани, класифицирани и назначавани в своите сфери по решение на съветите на главните архивариуси в столичните светове на седемте свръхселени. Тук се намират школите за подготовка на небесни архивариуси. Оверското училище се оглавява от възпитателите по мъдрост и божествените съветници. 281,7256. Издигайки се на нови нива на своето служене във вселените, архивариусите продължават системата за двойна регистрация, затова техните свидетелства са винаги достъпни за всеки клас същества от материалните категории до върховните духове на светлината. Придобивайки опит от прехода и възхода от материалния свят, вие винаги ще можете да се обръщате към архивите, да се запознавате с историята и традициите на сферата, съответстваща на вашия статут. 282,1256. Три архивариусите са изпитан и проверен корпус. Аз не знае нито един случай на нарушение на своя дълг от небесен архивариус и в техните свидетелства никога не е имало изкривявания. Те биват подлагани на двойно инспектиране, техните свидетелства внимателно се проучват от възвишените събратя на Уверса и от могъщите посланици, които потвърждават съответствието между полуфизическите копия и духовните оригинали. 282,2256. Докато еволюиращите архивариуси на спомагателните сфери на Орвонтон възлизат на много трилиони, само около 8 милиона такива същества са достигнали Уверса. Тези старши или получили висша подготовка архивариуси са пазители и експедитори на задължителната информация на времето и пространството. Техните постоянни обители на кръговете обкръжават областта с архивите на Уверса. Те никога не поверяват пазенето на документите на други, някои от тях могат да отсъстват, но броят на отсъстващите никога не е значителен. 282,3256. Както и за свръхнафините, станали пазители на архиви, назначението в корпуса на небесните архивариуси е постоянно. Зачислените в тези служби серафими и свръхнафими ще останат съответно небесни архивариуси и пазители на архивите чак до този ден, когато се появи нова и видоизменена администрация в резултат на пълното въплъщение на Бог Върховния. 282,4256. На Уверса тези старши небесни архивариуси могат да предоставят всякакви материали, имащи космическо значение за целия Орвонтон от времето на пристигане на извечно древните, докато на вечния остров във владение на пазителите на архивите се намират записи, които служат като свидетелство за райски събития, като се започне от времената на персонификация на безкрайния дух. 7. Емурунтийните спътници. 282,5257. Тези деца на майчинския дух на локалната вселена са приятели и партньори на всички унези, които в своето духовно извисяване преминават емурунтийните стадии. Тези стадии не са задължителни за еволюцията на възходящото създание, те в никаква степен не заменят и серафическите опекуни, нерядко съпровождащи своите смъртни приятели в тяхното пътешествие към рая. Емурунтийните спътници са просто едно воинство от благожелателни попечители на тези, които се намират в самото начало на дългия възход към центъра. Това са и умелите организатори на почивното време, получаващи квалифицирана помощ от управляващите с реверсия. 282,6257. Макар в подготвителните емурунтийни светове да ви очакват сериозни и все по-сложни задачи, те ще се редуват с редовни периоди на отдих и реверсия. В течение на цялото си пътешествие към рая ще имате време за отдих и духовна почивка, и тези, които застанат на пътя на светлината и живота, винаги имат време за поклонения и нови постижения. 282,7257. Емурунтийните спътници са толкова дружелюбни, че когато преминете последния етап от емурунтийния опит и се готвите за неизследваното духовно пътешествие в свръхселената, вие искрено ще съжалявате, че тези приветливи създания няма да могат да ви съпровождат, тъй като те служат само в локалните вселени. На всички етапи от възходящия път всички, с които ще можете да установите контакт, ще се отличават с дружелюбие и общителност, но едва след като достигнете рая, ще се срещнете с друга група толкова предани от гледна точка на дружбата и приятелството същества. 283,12574. Дейността на емурунтийните спътници е описана по-подробно в повествуванията, посветени на вашата локална вселена. 8. Райските спътници. 283,2258. Райските спътници представляват разнородна или съставна група, набрана измежду серафимите, секунафимите, свръхнафимите и умняфимите. Макар че от ваша гледна точка те служат необичайно дълго, тези същества нямат постоянен статут.
При завършването на своето служене те като правило, но не задължително, се връщат към изпълнение на тези дела, с които са се занимавали до привличането им в рая. 283,3258 членовете на ангелското воинство се назначават на тази служба от майчинските духове на локалните вселени, отразяващите духове на свръхвселените и от райския маджестон. Те биват събирани на централния остров и назначавани като райски спътници с разрешението на един от седемте главни духа. Ако не смятаме постоянния статут в рая, тази временна принадлежност към службата за райско приятелство е върховната чест, с която могат да бъдат удостоени попечителски духове. 283,4258 тези избрани ангели посвещават себе си на дружеско общуване с всички класове. Същества, които се оказват самотни в рая, главно с възходящи смъртни, но също и с всички останали, които са се оказали самички на централния остров. На райските спътници не им се налага да оказват каквито и да било специални услуги на своите нови приятели, те просто са техни другари. Практически всички останали същества, с които на вас смъртните, ви предстои да се срещнете в течение на своето пребиваване в рая, с изключение на подобните на вас странстващите, ще трябва да изпълняват определени задачи заедно с вас или за вас, тези спътници се назначават само за това, за да бъдат с вас и да общуват с вас като лични приятели. В това служене на тях нерядко им помагат великолепните и милосърдни жители на рая. 283,5258 смъртните раси се отличават с много голяма общителност. Създателите прекрасно знаят, че на човека не му е добре сам и са се погрижили за това, той да има приятели, даже и в рая. 283,6258 ако се случи така, че вие, възходящият смъртен, достигнете рая в обществото на спътник или близък приятел от земния ви път, или ако вашият серафически опекун пристигне заедно с вас или очаква вашето пристигане, то в такъв случай към вас няма да бъде прикрепен постоянен спътник. Но ако се окаже, че нямате приятел, то след пробуждането ви от последния ви сън във времето вас задължително ще ви посрещне вашият нов спътник. Даже и да е известно, че ви съпровожда някой от тези, с които сте били свързани в течение на своето възвисяване, на вечните брегове ще ви приветстват временни спътници, които ви превеждат там, където всичко ще е готово за приема на вас и вашите приятели. Можете да не се съмнявате в това, че ви очаква топъл прием, когато изпитате възраждането във вечността на вечните брегове на рая. 283,72586 Приемащите спътници биват назначавани в заключителните дни на вашето възходящо пребиваване на последния кръг на Хавуна и те подробно се запознават с данните за произхода на смъртния и неговия последен възход през световете на пространството и кръговете на Хавуна. Приветствайки смъртните на времето, те вече са добре запознати с живота на пристигащите. Странстващи и веднага се проявяват като отзивчиви и интересни компаньони. 283,8258 ако в течение на вашето пребиваване в рая до зачисляването в корпуса на завършилите. Вие по някаква причина се разделите със своя смъртен или серафически приятел по възход, то в помощ веднага ще ви бъде назначен райски спътник, готов да споделя с вас съвети и да стане ваш приятел. Ако възходящият смъртен пребивава в рая сам, спътникът остава с него чак до присъединяването към него на неговите приятели по извисяване или докато не бъде надлежно зачислен в корпуса на завършилите. 284,1258 райските спътници биват назначавани по поредност, но на извисяващото се създание никога не бива поверяван спътник, който по своята природа се отличава от неговия свръхселенски тип. Ако един от смъртните на Урантия пристигнеше днес в рая, към него щеше да бъде прикрепен първият свободен спътник с урвонтонски происход или спътник, приличащ на седмия главен дух. Затова умняфимите не служат с възходящите създания от седемте свръхселени. 284,2258 райските спътници оказват и много други видове услуги. Ако възходящият смъртен достигне централната вселена сам и, пресичайки Хавуна, претърпи на успех на някой от етапите от пътешествието към божествата, то той, в надлежния срок, се изпраща във вселените на времето, а към резервния корпус на райските спътници веднага се отправя повиквателна, един от спътниците. Получава задачата да съпровожда претърпелия на успех странстващ, за да остане с него да го утешава и ободрява чак до завръщането на този странстващ централната вселена, откъдето той възобновява своя възход към рая. 284,3258100 Ако извисяващият се странстващ претърпи на успех по време на своето пътешествие към божествата при пресичането на Хавуна в обществото на възходящия Серафим, ангела-хранител по неговия смъртен път, то този ангел избира да последва своя смъртен приятел. Такива серафими неизменно биват извиквани и винаги получават разрешение да съпровождат своите отдавнашни смъртни приятели назад във времето и пространството. 283,2
84,4258-11 съвсем друг случай, двама тясно свързани един с друг възходящи смъртни. Когато един от тях намери Бога, а другият претърпи на успех, успелият индивид неизменно решава да се върне в еволюционните творения заедно с разочарованата личност, но това е невъзможно. Вместо това в резервния корпус на райските спътници се изпраща повиквателна и за съпровождане на неуспелия се избира един от доброволците. Един от жителите на рая става доброволен спътник на постигналия успех смъртен, който остава на централния остров и докато чака за връщането в хавана на своя претърпял неуспех приятел, преподава в някои райски училища, разказвайки за своето увлекателно извисяване към рая. 284,5258-12 е подготвено от висшо пълномощеното върса. Книгата Орантия. Документ 26. Попечителски духове на Централната Вселена. 285,12601 с връхнафимите са попечителските духове на рая и Централната Вселена, представляващи висша категория от низша група деца на Безкрайния дух, Ангелското воинство. Такива попечителски духове се срещат по цялото протежение от рая до световете на времето и пространството. Нито един от главните региони на организираното и обитаемо творение не е подминат от тях. Едно попечителските духове. 285,2261 ангелите са духовните попечители и приятели на възходящите еволюционни волеви създания на цялото пространство, те също така са колегите и партньорите на висшестоящото воинство божествени личности на сферите. Ангелите от всички категории представляват ярко изразени и високо индивидуализирани личности. Всичките са способни по достоинство да оценяват помощта, оказвана от управляващите с реверсия. Заедно с воинствата на посланиците на пространството попечителските духове се ползват от периоди на отдив и смяна на обстановката, те се отличават с общителен характер и по своята контактност значително превъзхождат хората. 285,3261-2 попечителските духове на голямата вселена се класифицират последния начин. 285,4261-31 свръхнафими. 285,5261-42 секунафими. 285,6261-53 тертиафими. 285,7261-64 омниафими. 285,8261-75 серафими. 285,9261-86 херовими и сеановими. 285,10261-97 промеждутъчни създания. 285,11261-10 личният статут във Вселената за отделни членове ангелски категории не е напълно постоянен. Ангелите от някои категории могат временно да изпълняват задълженията на райски спътници, други стават небесни архивариуси, трети се възвисяват до положението на юридически съветници. Някои от херовимите се извисяват до статута и предназначението на серафимите, а еволюционните серафими са способни да постигат духовните нива на възходящите Божии синове. 285,12261-11 във вида, в който те са разкрити, са описани 7 категории попечителски духове, според най-важната за възходящите създания функция. 285,13261-121 попечителски духове на Централната Вселена. В системата Райхавона служат 3 категории свръхнафими. Първичните или райски свръхнафими се създават от Безкрайния дух. Вторичните и третичните категории, служащи в Хавона, са съответно потомство на главните духове и духовете на кръговете. 286,12611132 попечителски духове на свръхселените, секунафини, тертиафини и умняфини. Секунафимите, децата на отразяващите духове, изпълняват разнообразна служба в 7-те свръхселени. Тертиафимите, водещи своето начало от Безкрайния дух, в крайна сметка са свързани с синовете създатели и с извечно древните. Омниафимите съвместно творение на Безкрайния дух и 7-те върховни администратора действат като лични служители на последните. На обсъждането на тези 3 категории е посветен един от следващите документи на тази глава. 286,2261143 попечителските духове на локалните вселени обединяват серафимите и техните помощници херовимите. Именно с тези потомци на майчинския дух на Вселената установяват своя първи контакт възходящите смъртни. Промеждутъчните създания пришълци от обитаемите светове не се отнасят към ангелската категория като такава, макар функционално те често да се обединяват с попечителските духове.
Разказът за тези същества, заедно с описанието на серафимите и херовимите, се предлага в документите, посветени на вашата локална вселена. 286,3261,15 всички категории на ангелското воинство посвещават себе си на различни видове вселенско служене, в една или друга форма помагайки на висшите категории небесни същества, наименно многобройните свръхнафими. Секунафими и серафими са заети с претворяването на последователната програма за възход и постепенното усъвършенстване на децата на времето. Действайки в централната, свръхвселената и локалните вселени, те образуват нерушима верига от духовни опекуни, дадени от безкрайния дух в помощ на всички онези, които се стремят към постигане на всеобщия баща чрез вечния син. 286,4261,16 духовната полярност на свръхнафимите е ограничена само в един аспект тези действия, които се изпълняват съвместно с всеобщия баща. Те могат да работят самостоятелно, с изключение на случаите на целенасочено използване на специалните кръгове на Отеца. Служейки на Отеца и намирайки се в режим приемна енергия, свръхнафимите са длъжни доброволно да се обединяват в двойки, за да запазват способността си да действат. В същата степен са ограничени и секунафимите, принудени освен това да работят по двойки за синхронизация с кръговете на Вечния Син. Серафимите могат да работят самостоятелно като обособени и локализирани личности, но да се включват към кръга те могат само тогава, когато са поляризирани във връзки по двойки. Когато такива духовни същества се обединяват като двойки, за тях говорят като за допълващи се един друг. Допълващите се взаимоотношения могат да бъдат временни, не е задължително те да приемат. Постоянен характер. 286,5261,17 тези забележителни създания на светлината поддържат себе си чрез пряко поглъщане на духовната енергия от първичните кръгове на Вселената. Смъртните на Урантия са принудени да се ползват от енергията на светлината, едва след като тя се свърже с растенията, но ангелските воинства са включени към кръговете, те имат храна, за която вие дори не знаете. Освен това те се ползват от предаваните по кръговете учения на възхитителните троични синове учители, възприетите от тях знания и освояването на мъдростта в много отношения напомня техния метод за асимилация на жизнените енергии. Две могъщите свръхнафими. 286,6261 свръхнафимите са умели помощници на всички типове същества, пребиваващи в раи. Централната вселена. Тези върховни ангели се създават в три основни категории – първична, вторична и третична. 287,1262 първичните свръхнафими представляват особеното потомство на съвместния създател. Те отделят приблизително еднакво внимание на някои групи от жителите на рая и постоянно разширяващия се корпус от възвисяващи се странници. Тези ангели на Вечния остров демонстрират изключителна ефективност, съдействайки за основната подготовка на двете групи обитатели на рая. Те внасят голям принос в подобряване взаиморазбирането на две уникални категории вселенски създания, едната от които представлява върховен тип божествени и съвършени волеви същества, а другата е резултат от усъвършенстването на низшия тип волеви създания в цялата вселена на вселените. 287,2263 дейността на първичните свръхнафими е толкова уникална и забележителна, че ще бъде разгледан отделно в следващия документ. 287,3264 вторичните свръхнафими управляват делата на възходящите същества на седемте кръга на Хавуна. Те в еднаква степен помагат за просвещаването и подготовката на многобройните категории жители на рая, които дълго време пребивават в световете, съставляващи кръговете на централното творение, но ние нямаме правото да обсъждаме този аспект от тяхното служене. 287,4265 съществуват седем типа от тези върховни ангели, всеки от които произхожда от един от седемте главни духа и притежава съответни признаци. Седемте главни духа колективно създават много различни групи уникални същества и организми и индивидуалните членове на всяка категория имат сравнително еднаква природа. Но когато тези седем духа са самостоятелни творци, то появяващите се категории винаги са седмократни по своята природа. Децата на всеки от главните духове носят в себе си печата на своя създател и съответно се отличават от останалите. Такъв е произходът на вторичните свръхнафини, при което ангелите от всичките седем създадени типа участват във всички видове дейности, открити за цялата тяхна категория, главно на седемте кръга на Централната Божествена Вселена. 287,5262 всеки от седемте планетарни кръга на Хавуна се намира под ръководството на един от седемте духа на кръговете, които са колективни следователно еднообразни, творения на седемте главни духа. Притежавайки признаците на третия източник и център, тези седем спомагателни духа на Хавуна при все това не са били част от изначалната еталонна вселена. Те са започнали да действат след появата на изначалното, вечно творение, но дълго преди времената на Грандфанда.
Те несъмнено са станали съзидателен отговор на главните духове на формиращия се замисъл на върховното същество, тяхната дейност е била забелязана след създаването на голямата вселена. Явно безкрайният дух и всичките му творчески партньори, като всеобщи координатори, притежават огромни възможности да реагират на едновременните процеси, ставащи в емпиричните божества и формиращите се вселени. 287,6,26,27 третичните свръхнафини произхождат от седемте духа на кръговете. Безкрайният дух е дарил всеки от тях на отделните кръгове на Хавуна със способността да създава достатъчен брой върховни свръхафически попечители от третичната категория за удовлетворяване потребностите на централната вселена. Ако до пристигането в Хавуна на странстващите на времето духовете на кръговете са създавали сравнително малко такива ангелски помощници, то седемте главни духа въобще не са пристъпвали към създаване на вторични свръхнафини до появата на Гранд Фанда. Като по-старшата от тези две категории, третичните свръхнафини ще бъдат разгледани първи. Три третичните свръхнафини. 288,1,26,31 тези ангели, служители на седемте главни духа, са специалисти от различните кръгове на Хавуна, а тяхното служене обхваща както възходящи странстващи на времето, така и нисходящи странстващи на вечността. В единия милиард образователни светове на съвършеното централно творение всички категории на вашите сеерафически спътници ще бъдат за вас напълно видими. Тук всички вие ще станете във висшия смисъл на думата братя, отзивчиви и взаимно разположени същества. Вие също така ще можете напълно да оцените и изпитате истински братски чувства към нисходящите странстващи жители на рая. Те пресичат тези кръгове, придвижвайки се от центъра навън, встъпвайки в Хавуна през насочващия свят на първия кръг и продължавайки своето движение. До седмия. 288,2,26,32 възходящите странстващи от седемте вселени пресичат Хавуна в противоположно направление, започвайки с направляващия свят на седмия кръг и придвижвайки се навътре към центъра. Не съществува времеви предел за прехода на възходящите създания от свят в свят или от кръг на кръг, точно както няма и някакъв срок, произволно установен за пребиваване в световете на Емурондия. Но докато отделни достатъчно развити същества могат да се освобождават от пребиваване в един или няколко подготвителни свята на локалната вселена, то нито един странстващ не може да се отклони от преминаването на всичките седем кръга за последователно одухотворяване в Хавуна. 288,3,26,33 корпусът на третичните свръхнафини, посветени главно на служене на странстващите на времето, се класифицира последния начин. 288,4,26,3,4,1 съгласуващи. Очевидно е, че даже в съвършената Хавуна е необходимо някакво съгласуващо въздействие, осигуряващо системност и съгласуваност на цялата дейност, свързана с подготовката на странстващите на времето за техните бъдещи постижения в рая. В това се състои същността на мисията на съгласуващите, те следят всичко да става благополучно и експедитивно. Появявайки се на първия кръг, те служат в цялата Хавуна и тяхното присъствие на кръговете е гаранция за предотвратяването на каквито и да е погрешни действия. Огромната им способност да координират различни видове дейности, обхващащи личности от различни категории и даже множествени нива, позволява на тези свръхнафини да оказват помощ винаги и навсякъде, когато и където и да се окаже необходима такава помощ. Те имат огромен принос в развитието на взаимното разбиране между странстващите на времето и странстващите на вечността. 288,5,26,3,5,2 главни архивариуси. Тези ангели се създават на втория кръг, но действат навсякъде в централната вселена. Те водят тройна регистрация, записвайки данни за архивите на Хавуна, за духовните архиви на своята категория и за официалните архиви на рая. Освен това, те автоматически предават съобщения и носят в себе си истински знания на живите библиотеки на рая, пазителите на знанията, принадлежащи към първичната категория свръхнафини. 288,6,26,3,6,3 оператори на свръзки. Децата на третия от духовете на кръговете действат по цялата Хавуна, макар техният официален център да се намира на планета номер 70 във външния кръг. Тези майстори на своето дело са оператори за свръзка с централното творение и направляват пространствените съобщения за всички райски феномени, свързани с божествата. Те са способни да действат чрез всички основни кръгове на пространството. 288,7,26,3,7,4 посланиците произхождат от четвъртия кръг, те предават всички съобщения, които изискват лична доставка и действат по цялата система Райхавуна. Те обслужват своите събратя небесните личности, а също така райските странстващи. Даже възходящите създания на времето. 289,1,26,3,8,5 координатори на събирането на информация.
Тези третични свръхнафини децата на петия от духовете на кръговете са неизменно мъдри и отзивчиви същества, съдействащи за братското общуване на възходящите и нисходящи странстващи. Те опекунстват всички обитатели на Хавуна, особено възходящите създания, като им съобщават за състоянието на делата във Вселената на Вселените. Благодарение на личното общуване с транслаторите и отразяващите тези живи вестници на Хавуна получават мигновен достъп до всякакви сведения, циркулиращи по обширните информационни кръгове на Централната Вселена. Те събират данни с помощта на хавонския метод за запис, позволяващ за един час урантийско време автоматически да се усвои такова количество информация, за записването на която, даже с помощта на вашата най-бързо действаща телеграфна връзка, биха изминали 1000 от вашите години. 289,226396. Транспортни личности. Тези пришълци от шестия кръг на Хавуна. Обикновено се разполагат на планета номер 40 от външния кръг. Именно те вземат със себе си тези разочаровани кандидати, чието пътешествие към божествата временно завършва с неуспех. Те са винаги на услугите на тези, които не са пътешественици на пространството и са на служба в Хавуна, но трябва периодически да посещават Централната Вселена. 289,326,3107. Резервни корпуси. Предвид измененията, възникващи при работа с възходящи създания, райски странстващи и други категории, пребиваващи в Хавуна същества, необходим е резервен корпус свръхнафини в направляващия свят на седмия кръг света на техния происход. Те биват създавани без определен план и са способни да изпълняват всякакви по-малко отговорни функции от своите серафически партньори от третичната категория.